Глава 14 Римско. Как един богослов запозна Гаргантюа с латинската азбука. Слушайки тези думи, добрякът Грангузия изпадна във възторг от здравия разум и от необичайната съобразителност на своя син Гаргантюа и каза на гувернантките му. Филип, царят македонски, разбрал колко умен е синът му Александър, когато видял с какво умение укротил кон. А този кон бил толкова буен и див, че никой не се решавал да го обязди, защото хвърлял на земята всички ездачи, на едно го счупил врата, на друг – краката, на трети струшил главата, на четвърти изкъртил челюстите. Александър наблюдавал всичко това на хиподрума, така наричали мястото, където разхождали и обучавали конете, и накрая разбрал, че конят се бои от собствената си сянка и че този именно страх го кара да беснее. Тогава той го възседнал и го подкарал срещу слънцето, така че сянката му паднала отзад и по този начин го укротил. Бащата видял в това доказателство за божествения ум на сина си и му наел за учител некого да е, Аристотел, най-почитания гръцки философ по онова време. И трябва да ви кажа, че от този единствен разговор, който току-що водих във ваше присъствие с моя син Гаргантюа, аз дойдох до заключение, че умът му притежава нещо божествено, дотолкова е той остър, тънък, ясен и дълбок. Сега само трябва да изучи всички науки, за да достигне по-висша степен на мъдрост. Ето защо възнамерявам да го поверя на някой учен, който да го обучава според способностите му, а аз за това нищо няма да пожаля. Така и стана. Взеха му за наставник прочутия учен богослов, Метатюбал Олафен, и този учен тъй добре се умя да го научи на азбуката, че Гаргантюа с лекота я казваше отзад напред и наизуст, за което употреби 5 години и 3 месеца. После му прочете Донат, Фасът, Тхеодолет и Еларм син Параболис звезда, за което употреби други 13 години, 6 месеца и 2 седмици. Звезда 4-те основни учебника за студентите от началото на 16-то римско столетие. Б. Пехре. Трябва при това да отбележа, че междувременно той го научи на готическо писмо и четмо, и Гаргантюа сам преписваше всички свои учебници, тъй като тогава книгопечатането още не беше изобретено. Обикновено Гаргантюа носеше на урок голяма писалищна дъска, тежаща повече от 7000 квинтала звезда, чиято кутия бе дебела и широка колкото громадните колони на абатството Свети Мартин да Еней, а мастилницата му висеше на желязна верига и побираше цяло буре мастило. Звезда квинтал, мярка за тежест, равна на 100 фунта. По-нататък Тюбал Олафен прочете с него Ди Модис Сигнификанди звезда 1 с коментари и на Развей Прахов, Обесников, Дърдорков, Галео, Жан Телето и още мнозина други, за което употребиха повече от 18 години и 11 месеца. И всичко това Гаргантюа освои така добре, че когато го изправиха до стената, разказа урока от игла до конец наизуст и наопаки и доказа на майка си като 2 и 2 4, че Ди Модис Сигнификанди нон ерат сциентиа звезда 2. Звезда 1 за способа обозначение лад. Б. Пехре. За способа обозначение, средновековен учебник по логика. По-нататък Рабле споменава някои от тогавашните учебници, латински е речник на Гогуци и Пизански. Звезда 2 за способа обозначение не е наука лад. Б. Пехре. След още някое време Тюбал Олафен прочете с него календара, за което употреби други 16 години и 2 месеца, и тогава, в лето Господне 1420, упоменатият учен неочаквано се спомина вследствие някаква сипаница, която беше прихванал неизвестно откъде. За мен и го друг стар Мърморко, метър Хаплю Ахмаков, който прочете с него Гогуцио, гръцки език от Еберар, доктринал, части на речта, които стеит, субплементум, мармотрет, ди морибус ин менса сервандис, ди куатуор виртутибус цардиналибус на Сенека, пасаванти към цомменто, в празнични дни дорми си кюр звезда и още някои подобни на тези книги, от които Гаргантюа така помня, че друг като него ние никога повече не сме срещали. Звезда гръцки език от Еберар, наставления за младежи или доктринал, части на речта, как трябва да се държим на трапезата лад. За 4-те основни добродетели лад. Книгата на флорентинеца Якобо Пасаванти огледало на истинското покаяние, Дорми си кюр спи спокойно, лад. Проповеднически сборник. Глава 15 Римско. Как Гаргантюа бе поставен под попечителството на други възпитатели, и тъй, бащата виждаше, че синът му наистина се учи прекалено усърдно и че всичкото си време посвещава на книгите, но особен напредък той не забелязваше, и което бе още по-лошо, Гаргантюа ставаше все по-глупав, все по-тъп,
по-разсеян и по-бъбрив. Игран Гузие се оплака на Дон Филип де Маре, вице-крал на Папа Лигос звезда, който в отговор му каза, че по-добре ще стори нищо да не чете, отколкото да чете такива книги и под ръководството на такива учители, тъй като тяхната наука е глупост, а дълбоката им премъдрост, пустота, която принизява най-добрите и благородни умове и погубва всяко цвете на младостта. Звезда Папа Лигос, приказна страна. Знаете ли що, рече вице-кралят, сторете следното. Повикайте тук кого да е от днешните млади хора, учили година-две, не повече. Ако той отстъпи на вашия син по ум, красноречие, съобразителност, държание и възпитание, можете да ме считате за последен глупак. Тази мисъл се понарави много на Гран Гузие и той нареди на хората си да постъпят точно така. Вечерта горе упоменатият де Маре доведе със себе си в трапезарията един от своите млади пажове от Вилгонжи, на име Евдемон Звезда, тъй чистичък, тъй прилично сресен, тъй засмян и любезен, че приличаше по-скоро на ангелче, отколкото на човек. Звезда Евдемон, щастлив град. Погледнете този момък, рече де Маре на Гран Гузие. Той още няма 12 години. Нека видим сега, ако нямате нищо против... Кой повече знае, вашите празнодумци от онова време или днешните млади хора? Предложението се понарави на Гран Гузие и той заповяда пажът да започне. Тогава Евдемон с шапка в ръка поиска разрешение от своя господар, вице-краля, да стане и устремил към Гаргантюа открит и спокоен поглед, разтвори румената си уста и с юношеска скромност започна да го хвали и превъзнася, първо, неговите добродетели и благонравие, второ, учеността му, трето, благородството му, четвърто, телесната му красота, след което смирено го посъветва да се отнася с дълбока почит към баща си, сторил всичко, за да му даде добро образование. Накрая помоли Гаргантюа да го счита за най-предан свой слуга, тъй като сега той, Евдемон, иска от небето само една милост, да угоди на Гаргантюа чрез някоя приятна нему услуга. Всичко това пажът изговори ясно и изразително на безукорен и изящен латински, напомнящ по-скоро езика на Гракх, Цицерон или на Емилий Звезда, нежели езика на съвременния юноша. Звезда Емилий, Луций Емилий Павел, римски консул. Вместо отговор Гаргантюа захлупи лице в шапката си и зарева като крава, способен да изреве една едничка дума, колкото може умряло магаря да пръдне. Баща му се разгневи толкова много, че бе готов да утрепи метра Ахмаков. Но подбирайки думите си, горе упоменатият де Маре се умя да го възпре и гневът на Гран Гузие поутихна. Тогава той нареди да изплатят на наставника дължимото, да го напоят по-богословски, а после да го изпратят по дяволите. Ех, рече си Гран Гузие, деда можеше сега да се насвятка като англичанин, че после да пукне, та нищо да не му платим. Когато метър Ахмаков си отиде, Гран Гузие запита вице-краля кого би го посъветвал да вземе за наставник на Гаргантюа и двамата решиха да натоварят с тази длъжност по-накрат звезда, възпитателя на Евдемон, а после всички вкупом да се отправят към Париж, за да научат как се обучаваше френската младеж по това време. Звезда по-накрат, силен, неустрашим град. Глава 16 Римско. Как Гаргантюа бе изпратен в Париж, каква огромна кобила бе яхнал и как тази кобила унищожи щръклиците в Бос. В това време Файол, четвърти цар Нумидийски, изпрати на Гран Гузие от Африка кобила, най-огромната, най-гигантската и най-чудноватата, каквато някога е виждал светът. Впрочем, вие добре знаете, че от Африка всякога ни идват изненади. Тя беше голяма колкото 6 слона, на краката си имаше пръсти като коня на Юлий Цезар, уши, дълги като лангедокска коза, а на задницата изтърчеше малък рог. Козината й бе златисто червена, изшарена с сиви точици. Но най-страшна бе опашката й, дебела точно колкото кулата на Сен Марк, близо до Ланже, и такава четвъртита, с косми, наежени във всички посоки, като същински усили на житен клас. Ако това ви очудва, дваш повече ще ви очуди опашката на скитските овце, тежка над 30 ливри, както и опашката на сирийските овни, към задника на които ако, разбира се, тено звезда казва истината прикачват особена каручка за опашката, толкова тя е дълга и тежка. А вие, клети ми пияници, си нямате такива опашки? Звезда Жан Тено, монах францисканец втората половина на 15 римско и началото на 16 век. Пътешественик и писател. Кобилата бе докарана по море с три огромни кораба и един по-малък, двумачтов, чак до пристанището Олон, в Талмондуа. Когато я видя, Гран Гузие възкликна. Чудесно! Ето каква кобила ще откара сина ми в Париж.
Слава Богу, от тук нататък всичко ще тръгне на добре. След време от него ще излезе голям учен. Учението, както казват, е тъма, а невежеството – светлина. На другия ден, след като си пиинаха, както се полага в което вие, разбира се, не се и съмнявате, Гаргантюа, неговият наставник по-накрат с слугите си, а така също и младият Евдемон тръгнаха на път. Времето обещаваше да бъде слънчево и ясно, ето защо Грангузие бе заръчал да направят на сина му бутуши от жълта кожа, бабен ги нарича полубутуши. До самия Орлеан нашите пътници си пътуваха от весело по-весело и частичко поспираха, за да се подкрепят с обилна и вкусна храна. Нейде и стоя край се простираше обширна гора, дълга 35 мили и широка 17, че и повече. Тя гъмжеше от конски мухи и щръклици, които бяха истински бич за бедните кобили, магарета и коне. Ала кобилата на Гаргантюа отмъсти достойно за всички злини, причинени на нейните побратими, и то така, както тези гадини съвсем не бяха очаквали. Щом навлязоха в горе упоменатата гора и кобилата попадна под първите атаки на малките хищници, тя размаха опашка с такава ярост, че помете не само щръклиците, но заедно с тях и цялата гора. Назад, напред, натам, насам, от тази страна, от другата, надлъж, нашир, отгоре надолу, отдолу нагоре кобилата косеше дърветата, както косачът коси тревата, или с други думи, не остана помен ни от гора, ни от стършели, едно равно поле и нищо повече. Възхитен от всичко това и без желание да хвали кобилата си, Гаргантюа просто каза на спътниците си. И е тролове болце. Ето защо от тогава насам този край се нарича Бос. А колкото до яденето, пътниците се задоволиха само с прозевки. В памет на това благородниците в Боси днес още закусват с прозевки и не се оплакват, даже се хвалят и си облизват пръстите. Най-после нашите приятели пристигнаха в Париж, дето Гаргантюа, решил ден-два да отдъхне, се веселеше с хората си и де кого срещне подпитваше като какви учени живеят в този град и какво винце най-вече предпочитат. Глава 17 Римско. Как Гаргантюа се отплати на парижани за оказания му прием и как отнесе големите камбани от парижката Света Богородица. След като си отдъхна няколко дни, Гаргантюа тръгна из града, дето всички го зяпаха с голямо удивление, защото едно трябва да знаете, в Париж живеят такива глупци, простаци и заплеси, че кой да е шут, вехтушар, уличен музикант или даже муле с звънци ще съберат тук повече народ, отколкото добрият евангелски проповедник. И те го преследваха тъй упорито, че най-после той бе принуден да подири убежище в камбанарията на черквата Света Богородица. Когато се настани на камбанарията и видя колко народ се беше насъбрал долу, Гаргантюа високо извика. Струва ми се, че тези нахалници искат да им се отплатя за посрещането и за приема им. Те са прави. Аз ще ги почерпя с вино, но само тъй, засмях. Речено сторено. Усмихвайки се под мустак, Гаргантюа разкопча красивия си копчелък, измъкна оттам нещо и така обилно препика на събралите се, че удави 260 418 човека, без да се броят жените и децата. Само малцина, и то благодарение на пъргавите си нозе, се спасиха от този ненадеен порой. И когато, кашляйки и храчайки, плувнали в пот и изплезили от умора езици, се изкачиха на върха на Сен-Женевиев. В университетския квартал, едни с гняв, други с смях започнаха да проклинат и света, и Бога. Цари Мари, Цари Мара Света Богородице, Майчице Пресвята, целите сме вир вода, направи ни за смях пред света звезда. Звезда Парис, за смях Фехре. Б. Пехре. От тогава този град бил наречен Париж, а по-рано, както твърди Страбон в Кане. Четвърто римско, го наричали Левкеция звезда, което на гръцки ще рече Белянка, заради белите бедра на дамите от този край. И тъй като при преименуването на града всички присъствуващи постосвали и проклинали, не оставяйки на мира ни един от светиите фенориите си, защото, парижани, от кол и въже събрани, по природа са не само добри законоведи, но и добри обвинители, а отгоре на всичко и малко самомнителни, това дава основание на Йоанинус де Баранко в книгата си Ди Цопиос и Тате Реверентиарум, да твърди, че думата парижани произхожда от гръцкото парезиане, т. е. Невъздържани в езика. Звезда Левкеция, вместо Лютеция, както наричали Париж по времето на римското владичество в Галия. Междувременно Гаргантюа огледа големите камбани в камбанарията, подръпна едно подир друго въжетата и митето так си разнесоха медния си ек над града.
Тогава му хрумна, че може чудесно да замени от хлопатаря на врата на неговата кобила, която възнамеряваше да върне на баща си, натоварена с сирене бри и с пресни херинги. И той отнесе камбаните от дома си. По това време в Париж пристигна да събира свинско месце за купвачът от ордена Свети Антоний. Звезда той също възнамеряваше да задигне с кришум камбаните, та отдалече да се чува, че иде за купвач и слонината в хранилищата да трепери от страх, че ще я вземат. Но като човек почтен и благоразумен, реши да ги остави, и то не защото му опариха ръцете, а защото му се сториха тежички. Звезда. Пристигна да събира свинско месце за купвачът от ордена Свети Антоний. Монасите от този орден взимали от селяните слонина и свинско месо. Моля, не бъркайте този закупвач с буркския закупвач, близък мой приятел. И ето как в целия град избухнаха размирици, впрочем вие знаете, че обитателите му, люди еретични и бунтовни, са склонни към размирици до толкова, че чужденците се удивляват на търпението, т.е. на тъпоумието на френските крале, които отказват да прибегнат към крайни мерки. Ех, да можех да открия гнездото на тези заговорници и еретици, та да ги разоблича пред всички братства в моята Енория. Та ви казвам, разярената и заплашителна тълпа се юрна към Сорбоната, дето в онова време се намираше сега вече не оракулът на Лютеция. Там му изложиха същината на въпроса и посочиха неудобствата, проистичащи от открадването на камбаните. След внимателно преценяване на всички про и контра по фигура Базалиптон звезда решено бе да изпратят при Гаргантюа най-стария и най-сведущия представител на богословския факултет, за да му покаже до какви ужасни последици водеше загубата на черковните камбани. И въпреки възраженията на някои преподаватели от университета, които настояваха, че подобна мисия приляга по-скоро на оратор, отколкото на богослов, изборът падна на нашия Метрианотус де Брагмардо. Звезда Базалиптон, мнемоническа дума. Глава 18 Римско, как Янотус де Брагмардо бе изпратен при Гаргантюа да вземе обратно големите камбани, Метрианотус, остриган като Юлий Цезар, звезда нахлупил на глава богословското кепе и заредил до насита благоутробието си с мармаладови бухти и светена водица от избата, се отправи към Гаргантюа, предвождан от трите лета, сиреч от троица червенобузести университетски разсилни, изследван от петима или шестима учили-недоучили учени, един от друг по-пършиви. Звезда. Остриган като Юлий Цезар. Цезар бил плешив. Понократ ги посрещна на входа и бе ужасен от техния вид. Накрая реши, че това са маскирани хора и запита едного от тях какво означава този маскарад. Отговорено му бе, че дошли да си вземат обратно черковните камбани. Щом чу това, Понократ изтича да предупреди Гаргантюа, та да знае човекът какво да отговори и незабавно да вземе решение. Осведомен за положението, Гаргантюа извика на страна наставника си Понократ, домоуправителя си Филотомий, оръженосеца си гимнаст и Евдемон и поиска от тях съвет какво да прави и как да отговори. Всички бяха на мнение, че трябва да отведат гостите в бюфета и там да ги напоят както се полага, а за да не се хвали после старикът, че върнали камбаните благодарение на неговите настоявания, решиха, докато той обръща чашките една след друга, да извикат коменданта на града, декана на факултета и църковния наместник и им предадат черковните камбани, преди богословът да е изложил молбата си. Решиха също така да предоставят на учения мъж възможност да произнесе в присъствие на горе упоменатите лица своята блестяща реч. Речено сторено. Когато всички се събраха, доведоха в препълнената зала и богослова и той, кашляйки, започна така. Глава 19 Римско, речта на Метрианотус де Брагмардо, с която моли Гаргантюа да върне обратно черковните камбани. Ках, ках, ках. Мнадай с звезда 1, господине, мнадай с едва би с звезда 2, господа. Как хубаво ще е, ако ни върнете камбаните, тъй като крайно много се нуждаем от тях. Хе, хе, ха. На времето ние отказахме да ги продадем скъпо и прескъпо на кахорските лондончани, както и на брийските бордовчани звезда 3, които искаха да ги купят заради субстанционалните достоинства на елементарната им комплекция, вкореняваща се в земнородността на квидитативната им натура и способността им да прогонват бурите и стихиите от нашите лозя, собствено казано, не от нашите, а от ония там отсреща, а то иначе изгубим ливинцето, ще изгубим всичко, и ум, и разумение. Звезда 1 добър ден лад. Б. П. Р. Звезда 2 добър ден и на вас лад. Б. П. Р. Звезда 3. Лондончани. Брийските бордовчани.
В Франция действително съществуват градът Лондон и селце Бордо. Ако вие изпълните молбата ми, аз ще се здобия с 10 пединаденици и с чифт чудесни панталони, които ще топлят краката ми, стига само тези хора да не ме измамят. Ей богу, домине звезда 1, хубаво нещо са чифт панталони и едвир сапиенс нон абхор абитър звезда 2. Ах, не всеки има панталони, това аз по себе си зная. Помислете си само, домине, цели 18 дни съм смукал от пръстите си тази хубава реч. Ред дитиго е сунт цесарис цесариет кю сунт да иде, о! И бия цет лепус. Звезда 3, звезда 1 господин елат. Б. Пехре. Звезда 2 и мъдрият човек не се гноси от тях лад. Б. Пехре. Звезда 3 дайте кесаревото кесарю и богу божието. Тук е скрит заекът лад. Б. Пехре. Честна дума, домине, ако вие пожелаете да вечеряте с мене инкамъра, дявол го взел, сларитатис нос фациемус бонумц херубин. Иголоц цидиунум порцумет иголхабет бон вино. Звезда от доброто вино не може да очаквате лош латински. Звезда в параклисчето. Славно ще си поголяем, заклал съм прасенце, а имам и хубаво винце средновек. Лад. Б. Пехре. И така, ди парте дай, дай тнобист слоц хас нострас. Звезда 1 ето, вижте, аз ще ви дам от името на факултета една сермон с ди ути мокю ути нам звезда 2. Върнете ни към баните. Волти сети ампардонос. Пърди им, восхабебиту сет поябитис. Звезда 3, звезда 1 за Бога, дайте ни нашите камбани средновек. Лад. Б. Пехре. Звезда 2 проповедна книга. Б. Пехре. Звезда 3 нуждаете ли се от опрощение? Ще го получите и при това дарам средновек. Лад. Б. Пехре. О, милостиви господарю, о, домине, слот схидон на минор нобис звезда 1. Ето, това е стейт бонум орбис звезда 2. Всички си служат с нея. Ако вашата кобила има полза от нея, следователно и нашият факултет кюцом парата астейт юментис инсипиентобус, етси и милс фацта есе из псалмонес циоклоу. Звезда 3, но аз бях го написал на едно лист, че ет астейт унум бонум окилис звезда 4 къха, к. Къха. Звезда 1 господине, окамбано детелствувай нас средновек. Лад. Б. Пехре. Звезда 2 това е притежание на града Лад. Б. Пехре. Звезда 3 който бе уподобен и сравнен с нея, виж псалм, не си спомням точно кой лад. Б. Пехре. Звезда 4 възхвала на Ахил средновек. Лад. Б. Пехре. Сега ще ви докажа, че сте длъжен да ми ги върнете. Ето моята теза. Омнис цлоц хат цлоц хабилис, ин цлоц херио цлоц хандо, цлоц ханс цлоц хат иво цлоц харефацит цлоц хабилитер цлоц хантес. Парисиум хабет цлоц хас. Ергунглус. Звезда. Звезда всяка камбане на камбана, камбанствуваща камбанствено в камбанарията, припомня на камбанствуващите камбанене. В Париж има камбани, което трябва да се докаже средновек. Лад. Б. Пехре. Ха, ха, ха. Добре е казано, нали? Точка по точка интертио правим звезда 1 дари и звезда 2 или по някой друг. Дявол го взел, беше време, когато смайвах света с разсъжденията си, а сега само бръщо левя и не мисля за нищо друго освен за хубаво винце и мека постеля, гърбът да е по-близо до огъня, търбухът, по-близо до трапезата и паницата, по-дълбочка. Звезда 1 по третия модус, първа фигура лад. Б. Пехре. Звезда 2 названието на този модус. Б. Пехре. Ах, домине, моля ви, номине патрис ет спиритус санстия и мен звезда 1. Дайте ни камбаните и дано ви дадат здраве и ви запазят от злой бог, и небесната царица, кои ви вите трегнат паромния сецула сецулорум. Ей мен звезда 2. Кихи, каха, каха, кха. Звезда 1 в името на Отца и Сина и Света Годуха, амин лад. Б. Пехре. Звезда 2 които живеят и царуват над всички времена, амин лад. Б. Пехре. Верумен им веро, куандоку идем, дубио процул, едепол, куоням и тацерте, меуздеус фидус звезда град без камбания като слепец без тояга, магари без юлар и крава без хлопатар. Докато не ни върнете камбаните, ние няма да престанем да викаме след вас като слепец без тояга, да ревем като магари без юлар и да мучим като крава без хлопатар. Звезда сбор от наречия и съюзи, пародия на превзетия език на сорбонистите. Б. Пехре. Някакъв латинист, живеещ недалеко от градската болница,
казал веднъж, цитирайки светския поет Темпон, грешка, извинете, Понтан звезда, че би желал самите камбани да бъдат направени от перушина, а звънчетата им от лисича опашка, защото иначе предизвиквали сътресение в мозъка му, когато съчинявал своите газопроизвеждащи стихове. Но правиха, струваха, въртяха го, слукаха го, докато накрая изкараха човека еретик, зерния си кълъпим еретици, както си кълъпим фигурки от восък. Звезда Джованни Понтано 1426-1503, италиански историк и поет, пишещ на латински. А сега, както казват, свидетелите са свободни. Валете ед плаудите. Калепино с рецензу и звезда. Звезда с Богом и ръкопляскайте. Аз, Калепино, завърших проверката лад. Б. Пехре. Глава 20 Римско. Как богословът отнесе сукното и как заведе дело срещу другите сорбонисти. Когато богословът завърши речта си, Понократ и Евдемон се закискаха така неудържимо, че щяха да пукнат от смях точно както Крас, виждайки магаря да яде будили, или както Филемон, умрял, когато друго магаря изяло пред него приготвените за обяд смокини. След тях прихна да се смее и Метрианото си тримата продължиха да се превиват от смях и да се кикотят, при което не беше ясно кой по-силно се смее, докато най-после от очите им потекоха сълзи, тъй като сълзливата течност, предизвикана от силното сътресение на мозъчното вещество, се стече към очните нерви. Така те представляваха едновременно хераклитствуващия Демокрит и демокритствуващия Хераклит. Като се насмяха на воля, Гаргантюа се посъветва с хората си как да постъпи. Понократ бе на мнение да напоят още веднъж този блестящ оратор и предвид на това, че ги беше забавлявал и разсмял повече от самия сон Жекрио звезда, да му дадат 10-те педи наденици, упоменати във веселата му реч, чифт панталони, 300 избрани цепеници, 25 бачонки вино, легло с 3 реда гъша перушина и голяма паница, т.е. онова, от което той по неговите думи се нуждаеше на стари години. Звезда Сонже Крио, сценичното име на Жан Дюла Еспин, известен комически актьор, съвременник на Рабле. Всичко това му бе дадено на часа, с изключение на панталоните, тъй като Гаргантюа се съмняваше дали ще се намерят така бързо панталони по неговата мярка. Освен това той не знаеше какъв фасон ще се понрави на този оратор, ала Мартингал, напомнящ подвижен мост и улесняващ изхвърлянето на излишъците, или морски фасон, удобен при честото уриниране, или пък швейцарски, пригоден да държи благоутробието топло, а може би и с разрез отзад, за да не претоплят бъбреците. И ето защо той нареди вместо панталони да му дадат 7 лакти черно сукно и 3 бяло платно за подплата. Цепениците отнесоха в дома му носачите, надениците и паницата, докторите на науката, а сукното пожела да отнесе сам Метрианотус. Един от споменатите доктори, Жузбандуи, забеляза, че за теолога това е непристойно и че не му приляга, и го посъветва да го предаде на когото и да било от тях. Ах ти, магаре с магаре! Извика Янотус. Не умееш да правиш изводи и модо ет фигура звезда едно. Ето за какво служат предположенията и парва логицалия. Панус проуклоус упонит. Звезда 2. Звезда 1 по моду си фигура лад. Б. Пехре. Звезда 2 малки логикалии. Платното как се употребява? Confused distributive звезда, отвърна Бандуи. Звезда, безсистемно и от различни лица лад. Б. Пехре. Магаре. Ревна отново Янотус. Не те питам клоу модус упонит, а проуклоус звезда 1. Ясно е, магаре не едно, че е проутиби и сме из звезда 2. Следователно сукното ще носи аз, егомент, сицут суп поситум портатат поситиум звезда 3. Звезда 1 по какъв начин се използва, а за какво лад? Б. Пехре. Звезда 2 за моите крака лад. Б. Пехре. Звезда 3 както субстанцията носи акциденцията лад. Б. Пехре. И той крадешком отнесе сукното, както някога стори Патлен. Ала въпросът не бе приключен с това. На пленарното заседание на Сорбоната старецът тържествено поиска панталоните и надениците, които решително му бяха отказани, тъй като според наличните сведения вече ги бе получил от Гаргантюа. Метрианотус възрази, че му били дадени грата с благодарение щедростта на Гаргантюа, което ни най-малко не ги освобождава от задължението им да изпълнят обещанията си. След всичко това накрая му казаха, че въпросът е решен справедливо и че той няма да получи нищо повече. Справедливо ли? Кипна Янотус. За каква справедливост говорите вие?
Ах, проклети измамници и негодници! На земята няма по-лоши хора от вас. Познавам ви аз като петте пръста на ръката си. На кръста ви чаря краставици ще продавате. Та нали заедно вършихме тези безобразия? Господ да ви убие. Но аз ще донеса на краля за страшните беззакония, които кроите и вършите тук, и нека чумата да ме порази, ако той не заповяда да ви изгорят живи като богоизвезда, предатели, еретици и прелъстители, врагове на Бога и на добродетелта. Звезда Богри, педерасти Фехре. Много употребявана ругатня по онова време. Б. Пехре. За тези думи те заведоха дело срещу него, а той от своя страна успя да го отсрочи. Накъсо казано, процесът се проточи и продължава и до днес. Във всеки случай от тогава сорбонистите се заклеха да не се мият, а Метрианотус и поддръжниците му се зарекоха да не се секнат, докато не бъде произнесена окончателната присъда. В изпълнение на дадената клетва те и до ден днешен продължават да бъдат мръсни и сополиви, тъй като съдът още не е разчепкал делото в неговите тънкости. Решението ще стане явно в най-близките гръцки календи, на Куково лято, защото вие знаете, че съдиите са по-силни от самата природа и даже от собствените си закони. Така, например, съгласно Парижкия кодекс единствен Бог е властен да продължава каквото и да било до безконечност. Природата сама по себе си не създава нищо безсмъртно, защото на всичко сътворено на този свят от нея тя сама поставя предел и край. Omnia orta cadunt звездайта. Но чрез постоянното отлагане на делата тези заядливци ги правят и безконечни, и безсмъртни. По такъв начин те потвърждават истинността на думите на спартанеца Хилон, изрязани на Аполоновия храм в Делфи и превърнали се в поговорка за делфийците. Нещастието е спътник на съдебните процеси, а тъжителите – на нещастниците, тъй като те по-скоро дочакват края на живота си, нежели края на процеса, който са възбудили. Звезда всичко, що се ражда, е обречено на гибелът. Б. Пехре. Глава 21 Римско. Обучението на Гаргантюа по програмата на софистките му наставници. Няколко дни след пристигането на Гаргантюа в Париж камбаните бяха поставени на мястото им и парижани, в знак на благодарност за тази великодушна постъпка, му предложиха да се грижат за неговата кобила, до когато пожелае, предложение, което той високо оцени, и те я откараха в Биерската гора. Предполагам, че днес вече няма да я намерите там. Сега той намисли да се отдаде всецяло на учението под ръководството на Понократ, ала Понократ му заповяда за сега да продължи да си работи по-старому, за да разбере по какъв начин в продължение на толкова време някогашните му наставници го бяха направили толкова глупав, ограничен и непросветен. Времето на Гаргантюа бе разпределено тъй, че обикновено се събуждаше между 8 и 9 часа, независимо от това дали се бе съмнало или не, така му бяха предписали неговите учители богослови, позовавайки се на думите на Давид. Ванумасте и двоби санти и луцем сургере. Звезда, звезда на празно е да ставаш преди светлината лад. Б. Пехре. Тогава, за да предизвика прилив на животински токове, той риташе, подскачаше и се търкаляше в леглото, а после се обличаше според сезона, но най-често надяваше широка и дълга дреха от груб влакнест плат, подплатена с лисича кожа. Накрая се сресваше с гребена на алмен звезда, сиреч с четирите пръста и с палеца, тъй като учителите му казваха, че да се реши иначе, да се мие и въобще да полага грижи за чистотата си, ще рече на празно да си губи времето на този свят. Звезда. Гребена на алмен. Жак Алмен, френски теолог от началото на 16 век. След всичко това той отиваше по нужда, пикаеше, плюеше, оригваше се, пърдеше, прозяваше се, храчеше, кашляше, хълцукаше, кихаше, секнеше се като същински архидиакон и накрая закусваше, а на закуската, за да не се бои ни от хлад, ни от влага, му предлагаха тлъсти момици, сочни бифтеци, чудесна шунка, вкусна ярешка с кара и дебели филии хляб, натопени в прочутата манастирска чорба. Понократ му забелязваше, че не бива да се нахвърля на яденето още от леглото, без да е направил гимнастическите си упражнения. Но Гаргантюа възразяваше. Как? Та не се ли упражнявах достатъчно? Не се ли приметнах 6-7 пъти в леглото? Малко ли е това? Папа Александър по съвета на своя лекар Еврейн правеше същото и напук на завистниците доживя чак до смъртта си. Моите бивши учители казваха, че закуската подсилва паметта и ето защо сутрин те всякога пиеха първи. Така аз се чувствувам много добре, а и апетитът ми става все по-добър.
Метът Юбал ме учеше тъй, а той тук, в Париж, най-добре от всички се дипломира. Работата, казваше той, не е в това да бягаш бързо, а по-рано да побегнеш. Точно така, ако човек иска да се радва на добро здраве, не следва да пие, пие, пие без спир като патица. Достатъчно е сутрин добре да си пине. Ундевър с звезда. Звезда откъдето стиховете лад. Б. П. Р. Беда е сутрин да не си доспиваш, но сутрин е полезно да си пиваш. Закусил както се полага, Гаргантюа отиваше на църква, а след него в огромен панер донасяха дебел, мазен, загънат в кожи молитвеник, тежащ заедно с мазните петна, с металическите закопчалки и пергаментите ни повече, ни по-малко 11 квинтала и 6 фунта. В църквата Гаргантюа изслушваше от 26 до 30 литургии. Междувременно пристигаше и неговият домашен свещеник, начучулен като папунек и добре изплакнал устата си с гроздов сок. Заедно с Гаргантюа той измънкваше всички ектени и тъй старателно кълвеше Божиите думи, че ни едно зрънце не падаше на земята. Когато Гаргантюа излизаше от църква, пред него докарваха на талига, впрегната с волове, бройници от Сен-Клод, всяко зърно на които бе голямо колкото човешка глава, и разхождайки се из манастирските дворове, галерии и градини, той прочиташе толкова молитви, колкото не биха могли да прочетат 16 отшелника. После, с очи в книгата, ала, както казва смешникът Звезда, с ума в кухнята, започваше да учи, което не продължаваше и половин час. Звезда. Както казва смешникът. Тоест, смешникът от средновековната комедия е внухът. Най-подир, напълнил пикалника догоре, той сядаше да обядва и тъй като по рождение си беше флегматичен, започваше с дозини бутове шунка, спушени говежди езици, хайвер, наденици и други палещи на вино мезета. Междувременно четирима от неговите хора в надпревара подхвърляха в устата му пълни лопати горчица, а той, за да облегчи бъбреците си, на един дъх изпиваше не мога ви кажа колко бяло винце. И отново хапка и мръвка, хапка и мръвка, според сезона и според апетита, и преставаше да яде чак когато коремът му се надуеше като гайда. Колкото до пиенето, то нямаше ни край, ни мяра, тъй като Гаргантюа считаше, че границите и запрещението за пияча се появяват в оня миг, когато подложките на пантофите му набъбнат с половин фут. Глава 22 Римско. Игрите на Гаргантюа. След всичко това Гаргантюа измънкваше с натежал език само края на благодарствената молитва, плакнеше ръце във виното си, чоплеше с глига ново краче зъбите си, а после весело бъбреше с слугите. Тогава те разстилаха зеленото сукно, домъкваха купища карти, зарове и шахматни дъски и Гаргантюа започваше да играе. На открити козове, на който взел, той загубил. На четири карти, на едноцветни карти, на голям шлем, на мъжци, на триумф, на тарок. На пикардийки, на лисица, на сто, на полове, на нещастната, на крави, на измама, на бяла дама, на десетка, на късмет, на 31, на трипола, на двойка и серия, на таблици, на 300, на ник-нок, на нещастния, на Марс, на обърната карта, на жаба, на недоволния, на трик-трак, на ландскнехт, на цели шахматни дъски, на куковица, на малки шахматни дъски, на пи-на-джокфор, на измама, на женитба, на дама, на две карти, на бабо, на мнение, на първо-второ, на нощче, на овнешка опашка, на ключове, на гоненица, на открито каро, на марсилски смокини, на четни и нечетни, на търсете крадеца, на лице и опако, на бий козела, на коница, на шейна, на скъперник, на закачалка, на балон, на продавам овес, на обощар, на раздухвам жрава, на бухал, на криеница, на зайче, на съдя живия и съдя мъртвия, на тирлитантен, на вземам ютиите от печката, на прасенце, напред, на пътпъдъчета, на сврака, на ощипване, на рукца, на круша, на биче, на пимпомпе, на кокомявка, на триори, на гъдел без смях, на кръг, на кълвене, на прасе, на разковаване на магарето, на корем връз корем, на ди, тръгвай, на жумичка, на ди, ди, на метличка, на сядам, на диск, на сляпа баба, на ето ме, на срамежливка, на фук, на гоненица, на кегли, на теглене на ръжена, на кръг, на панаирски карти, на кон за Рим, на кумичке, дай ми твоето чувалче, на анженер, на волан, на въртоглав, на спирала, на бреза, на строши гърне, на муха, на помоя вина, на муму, биволе, на въртележка, на мнения, на цветя, на девет ръце, на късато яга, на шапито, на кришка мишка, на стари мостове,
на лотария, на колен бриде, на малък замък, на обувка, на редица, на кокантен, на бръмчило, на колен майяр, на ловджийски рок, на мирлимофо, на монах, на полицай, на побъркан, на жаба, на слисън, на патерица, на пиян, на корнет, на сувалка, на билбоке, на къмшиче, на царица, на метла, на занаяти, на свети ком, кланям ти се, на сеймовес, на сечко-бечко, на лакомец, на сега и пост, на мелница, на раздвоен дъб, на забранявам, на крантав кон, на кантар, на вълча опашка, на кокомявка, на чукни минуса, на повелен звяр, на гилмен, подай ми копието, на по-високо, по-високо, стълбичко, на люлка, на хилаво прасенце, на 13-ти, на солен задник, на гълъбче, на падане, на хороборе, на пикандо, на скок с въже, на главоблъсканица, на скок стояга, на врана, на смокиня, на жерави, на размажи горчица, на чучулига, на воля отиграл, отвял и отсял през решето времето, Гаргантюа намираше за нужно и да си посръбне малко, т.е. не повече от 11 стакана, а след той веднага да се изтегне на удобна скамейка или на хубава мека постеля и час-два да поспи като младенец. Събуждайки се, той тръскаше уши в очакване на охладеното винце, което изпиваше с голямо удоволствие. Понократ го упрекваше, че да се пие веднага след сън, е вредно за здравето. Така са живели светите отци, отвръщаше Гаргантюа. А и моят сън по природа е такъв един солен, сякаш ям шунка през всичкото време, докато спя. Най-подир отнемай къде Гаргантюа се досещаше и за уроците си и на първо място за молитвите. Но за да ги претупа по-неусетно, яхваше старата магарица, обслужвала вече 9 крале, и като клатеше глава и мънкаше под носа си, отиваше да измъкне от мрежите заек. Навръщане се отбиваше в кухнята да види като какво месце се пече на ръжена. А после вечеряше и, честна дума ви казвам, вечеряше отлично и нерядко канеше един или друг от съседите си, все добри почитатели на винцето, и той пиеше с тях, а те му разказваха истории и стари, и нови. Най-често го спохождаха сеньорите Дюфо, Дюгурвил, Дюгриньо и Дюмарини. След вечерята отново се появяваха хубавите дървени евангелия, дъските за дама, и тогава започваше неизменното едно, две, три или квит, или двойно, за по-кратко. Или пък отиваха да навидят момите и по пътя за там и по пътя за насам пиеха и хапваха, хапваха и пиеха. А после Гаргантюа си лягаше и спеше, без да шавне, до 8 часа сутринта. Глава 23 Римско. Как Гаргантюа бе обучаван по метода на Понократ така, че не губеше ни един час от деня. Като видя какъв неразумен живот водеше Гаргантюа, Понократ намисли да го превъзпита, но на първо време си затвори очите за грешките му, защото знаеше, че природата не понася безнаказано внезапните промени. И за да подхване работата както се полага, Понократ се обърна към един много начетен лекар на онова време, метър Теодор, с молба да вкара Гаргантюа в правия път. Метър Теодор препоръча на Гаргантюа антикирска чемерика и благодарение на това лекарство очисти мозъка му от всякакви скверни мисли. По същия начин Понократ накара Гаргантюа да забрави всичко, на което го бяха научили предишните му възпитатели, както правил Тимотей с уния от учениците си, които преди това били обучавани от други музиканти. За да постигне целта си, Понократ въведе Гаргантюа в обществото на местните учени, в съревнование с които умът му укрепна, а желанието му да се учи по-новому и да се образова се усили. После му наложи такава програма, че Гаргантюа не само не губеше час от деня, а, напротив, всичкото свое време посвещаваше на учения и на други полезни занимания. И така, Гаргантюа се събуждаше към 4 часа сутринта. Докато разтриваха гърба му, той трябваше да изслуша няколко страници от Светото писание, които младият анагност, родом от Баше, четеше на висок и ясен глас и сподобаващо за случая изражение. Съдържанието на прочетените глави изпълваше Гаргантюа с благоговение и любов към Бога, когато той славеше и комуто се молеше, тъй като Светото писание откриваше пред него Божието величие и неизречимата му мъдрост. После Гаргантюа се отправяше към отходното място, за да се освободи от екскрементите. Там наставникът повтаряше с него прочетеното и му обясняваше най-трудните и неясни пасажи. Навръщане и двамата наблюдаваха небето, за да се уверят дали е такова, каквото бе вчера вечер, и определяха в какъв зодиак навлизаше сега слънцето и в какъв – луната. След това го обличаха, решеха, парфюмираха, тъкмяха, гласяха и през това време му преповтаряха уроците от предишния ден.
Сам той ги казваше наизуст и се стараеше да ги подкрепя с живи примери от човешкия живот, така те ставаха път към живо самопознание. Това продължаваше понякога 2 или 3 часа и обикновено свършваше, когато беше напълно готов. После в продължение на 3 часа той слушаше четене, след което излизаха на въздух и като обсъждаха прочетеното, тръгваха към брак или към ливадите, дето играеха на топка, на лапта или на пилтригон, упражнявайки тялото, след като вече бяха упражнили ума. В тези игри нямаше нищо принудително, защото ги изоставяха, когато поискваха, и обикновено спираха, щом се изпотяваха или уморяваха. Тогава те енергично се разтриваха и избърсваха, подменяха ризите си и с бавна стъпка потегляха към дома, за да хвърлят поглед в кухнята, а после, в очакване на обяда, ясно и изразително си преповтаряха откъси, запаметени от последния урок. Накрая идваше и господин апетитът и всички навреме сядаха на трапезата. В началото на обеда, преди още Гаргантюа да посегне към винцето, четяха някоя забавна история за чутовни дела. Ако тя се понравеше, четенето продължаваше и след това, ако ли пък не, всички започваха весело да бъбрят, като в първите месеци разговорите се въртяха главно около предимствата, особеностите, полезността и качествата на онова, което се сервираше на трапезата – хляба, виното, водата, солта, месото, рибата, плодовете, подправките, а така също и около начина на приготовляваните от тях ястия. Междувременно Гаргантюа изучи всички текстове досежно този въпрос от трудовете на Плиний, Атеней, Диоскорид, Юлий Полукс, Гален, Порфирий, Опиан, Полип, Хелиодор, Аристотел, Елиан и други. За да подложат на проверка познанията си, сътрапезниците често поставяха на масата книги отгоре упоменатите автори. И всичко това Гаргантюа усвои и запамети така безпогрешно, че в онова време не можеше да се намери един единствен лекар, който да знае макар и половината от това, което знаеше той. По-нататък разговорите се връщаха към сутрешния урок, а после, завършвайки обяда с обичайното сладко от дюли, Гаргантюа чистеше зъбите си с клечица от саказово дърво, изплакваше ръцете и очите си с прохладна вода и заедно с сътрапезниците си подхващаше хубави църковни песни за възхвала на Божието велелепие и милосърдие. Подиграбваха картите, но не за игра, а за хиляди други остроумни забавления, основани изцяло на аритметиката. Благодарение на това Гаргантюа се пристрасти към числата и всеки ден след обяд и след вечеря изучаваше аритметика с такова увлечение, с каквото някога играеше на дама и карти. В края на краищата той така добре я усвои теоретически и практически, че даже англичанинът Тунстал, автор на обширен труд върху аритметиката, бе принуден да признае, че в сравнение с Гаргантюа разбира от аритметика толкова, колкото от литературен немски. И не само в аритметиката, Гаргантюа постигна успехи и в други математически науки, като геометрията и музиката звезда. В следобедната почивка те чертаеха хиляди забавни геометрически фигури и едновременно с това изучаваха астрономическите закони. Звезда. И в други математически науки, като геометрията и музиката. В древните и в средните векове учението за музикалната хармония се е разглеждало като част от математическите науки. После дохождаше ред на песните, които те пееха на 4 или 5 гласа или с вариации върху една тема. Колкото до музикалните инструменти, Гаргантюа се научи да свири на лютня, на спинет, на арфа, на немска флейта с 9 клапи, на виола и на тромбон. На подобни упражнения той посвещаваше не повече от час. За това време храносмилателният процес завършваше и Гаргантюа отиваше да облекчи стомаха си, след което в продължение на 3 или повече часа се отдаваше на главните си занимания, като повтаряше сутрешния урок по четене, четеше по-нататък и се учеше красиво и правилно да пише с антични римски букви. Едва тогава те излизаха навън, придружавани от младия туренски благородник, ездача гимнаст, който посвещаваше Гаргантюа в тайните на ездаческото изкуство. Сменяйки дрехите си, Гаргантюа възсядаше с тръвикон, после тежковозен, после испански или арабски бегач или друг бързоходен и ту караше коня да препуска с всички сили, ту го заставяше да преодолява бариери, да прескача препятствия, внезапно да свива надясно, както и наляво. При това той трошеше, но, моля, не копието какво може да бъде по-глупаво на света от такава хвълба, струших 10 копия на турнир или в боя. Че това ще стори всеки зидар? Не, чест и слава за тогава, който с едно само копие прониже 10 врагове.
Със своето здраво, неугаваемо, стоманено копие Гаргантюа разбиваше врата, пробиваше брони, събаряше дървета, смъкваше отклон закачената за тази цел на него халка, отнасяше седло, ризница, желязна рукавица. И всичко това той вършеше въоръжен от глава до пети. А да скача и прави разни фокуси върху гърба на коня, по това той нямаше равен на себе си в цялата страна. Самият ферарски акробат в сравнение с него бе просто маймуна. Скачаше от кон на кон с необикновена лекота, без да докосва земята, такива коне наричаха акробатически, възсядаше ги с копие в ръка от двете страни и ги направляваше без поводи на където пожелаеше, което във военното изкуство има голямо значение. В други дни грабваше секирата и я размахваше с такава сила и тъй стремително я въртеше в кръг, че можеше да мине за същински рицар, рицар-войн рицар при турнири. Служеше си майсторски с копие, с меч за две ръце, с дълга шпага, с испанска шпага, с широки тесен кинжал, биеше се с броня и без броня, с обикновен щит или с малък кръгъл щит, запазващ само ръката. Яхнал коня, той тръгваше на лов за елени, срандаци, мечки, лопатари, глигани, зайци, ярабици, фазани, дропли. Играеше на топка и еднакво ловко я подхвърляше и с крак, и с ръка. Бореше се, тичаше, скачаше, ала не на един крак и не по-немски, защото гимнаст казваше, че такива похвати са безполезни и ненужни във време на война, а с един скок прескачаше ров, прехвърляше ограда, пробягваше 6 стъпки нагоре по отвесна стена и така достигаше прозорец на височината на копие. Плуваше в дълбока вода на гърди, по гръб, на страна, с ръце и крака или само с крака. Преплаваше се на с книга в ръка, без да намокри ни една страница, а освен това, шавайки, държеше с зъби, като Юлий Цезар, на металото си. После с една ръка и на един дъх доплуваше до лодката, а оттам отново се хвърляше с глава надолу във водата, стигаше дъното, провираше се между подводните скали, гмуркаше се в скалните пещери и във въртопите. След всичко това той поемаше лодката, управляваше я, караше я ту бързо, ту бавно по течението, срещу течението, спираше я посред шлюза, направляваше я с една ръка, докато с другата гребеше с голямо весло, опъваше платната, пълзеше по въжетата до мачтите, тичаше да изправи напречния прът, който ги крепеше, нагласяваше компаса, затягаше булините срещу вятъра, а накрая пипваше здраво кормилото. Щом изскочеше от водата, мигновено хукваше по хълма и отново политаше надолу, катереше се по дърветата като котка, подскачаше от едно на друго като катерица, кършеше дебели клони като втори милон звезда. С помощта на два хубаво наточени кинжала и на две островърхи и якишила допълзяваше като плъхчак до покрива на къщата, а когато скачаше долу, присвиваше нозете си така, че всякога оставаше невредим. Звезда Милон, Милон Кротонски, знаменит гръцки атлет от 6 век. Пехре. Н. Е. Мяташе късо копие, железен щик, камък, дълго копие, алебарда, опъваше лък, сам, без чужда помощ, задвижваше обсадни арбалети, нарамваше кремаклийка, прицелваше се на стрелбището в картонена птица, стреляше отдолу нагоре, отгоре надолу, напред, в страни и назад като партияните. На върха на висока кула връзваха дълго до земята въже, по което Гаргантюа плъзваше нагоре, а после се спускаше надолу с такава бързина и с такава сигурност, с каквато вие не можете да пълзите и по най-равното поле. Между две дървета поставяха дебела върлина и увиснал с ръце на нея, той се движеше назад и напред тъй бързо и тъй ловко, че вие и бежешком не бихте могли да го стигнете. А за да развие гърдите и дробовете си, викаше колкото всички дяволи заедно. Веднъж сам аз бях свидетел как той, застанал на вратата Свети Виктор, викаше Евдемон и гласът му се чуваше чак в Монмартър. Даже Стентор звезда по време на Троянската война не е бил тъй громогласен. Звезда Стентор, един от героите на Илиада, притежаващ могъщ глас. За да укрепи сухожилията си, изляха по негово желание две огромни оловни тежести, всяка от по 8700 квинтала, които той наричаше гири. Гаргантюа ги поемаше от земята, по една във всяка ръка, и ги държеше неподвижно над главата си 3/4 час, че и повече, което издаваше невероятната му сила. Играеше на лост с най-силните и тъй здраво заставаше на нозете си, че отстъпваше само пред най-смелите, и то ако им се отдадеше да го избутат от мястото му, както правил някога Милон, по примера на когото грабваше граната и приканваше желаещите да я изтръгнат от ръката му.
След така употребеното време масажираха, измиваха и преобличаха Гаргантюа и едва тогава той и другарите му поемаха бавно към дома. Пътем те разглеждаха дърветата и растенията, сравняваха ги с онова, което пишеха за тях древните учени Теофраст, Диоскорид, Маринус, Плиний, Никандър, Макригален, и се прибираха у дома си отрупани с всевъзможни треви и храсти, които поверяваха на младия паш Ризотон, натоварен да поддържа в изправност мотики, кирки, копачки, лопати, плевачки и други сечива, необходими за изрядна хербаризация. Докато се подготвяше обядът, те си преповтаряха някои пасажи от прочетеното, а после сядаха на трапезата. Забележете, че неговият обяд бе прост и скромен, защото ядеше, колкото да залъже стомаха си, но затова пък вечерята му бе обилна и разнообразна, тъй като тогава поглъщаше всичко необходимо за поддържане на организма си. Такъв е добрият хранителен режим, предписван от истинската и разумна медицина, макар купневежи лекарчета, затъпели в софистките кабинети, да препоръчват обратното. По време на вечерята те продължаваха обедния урок, докато им дотегнеше, останалото време посвещаваха на полезни и приятни разговори. След прочитане на благодарствената молитва пееха и свиреха на благозвучни инструменти или се отдаваха на ония дребни удоволствия, каквито предлагат картите, ашиците и заровете. И продължаваха да си хапват и се забавляват до късна доба, след което отиваха да спят. Понякога навестяваха учени или пътешественици, кръстосвали света и видали много страни. Към полунощ, преди сън, се отправяха към най-откритото място в дома, съзерцаваха звездния небосвод и наблюдаваха кометите, ако имаше такива, или положението, разположението, съчетанията и съвпаденията на небесните светила. После, придържайки се към способа на питагорейците, Гаргантюа разказваше на наставника си накратко всичко, което бе прочел, видял, научил, сторил и чул през деня. Накрая се молеха на Бога Творец, засвидетелствуваха му любовта и вярата си, славеха безкрайната му доброта и като му благодаряха за миналото, предоставяха се на божественото му милосърдие за бъдещето. След всичко това те лягаха да спят. Глава 24 Римско. Как Гаргантюа използваше времето си в дъждовни дни. В дъждовни и мрачни дни прекарваха времето до обяд както обикновено с тази само разлика, че запалваха буен и весел огън, за да поскършат хладния въздух. Но след обяд, вместо да се отдадат на обичайните гимнастически упражнения, те оставаха вкъщи и в желанието си да съчетаят полезното с приятното, събираха сено, режеха и цепеха дърва, чукаха в плевника зърното. После се занимаваха с живопис и скулптура или подхващаха старинната игра дама, както я описва Леоник Звезда 1 и чийто любител е нашият добър приятел Аскарис Звезда 2. По време на играта си припомняха пасажи от древни автори, дето се намеква за нея или за други подобни игри. Звезда 1 Леоник, италианският хуманист Николо Леоник Отомео. Звезда 2 Ласкарис Йоан 1445-1535, крупен гръцки учен от епохата на Възраждането. След падането на Константинопол живял на запад и дълги години бил на служба при френските крале. Освен всичко това те често наблюдаваха как изливат метали или как отливат артилерийски оръдия, посещаваха каменоделци, бижутери и шлифовачи на скъпоценни камъни, алхимици и монетосекачи, тапицери, тъкачи, майстори на кадифета, часовникари, стъклари, печатари, органисти, бояджи и разни други занаятчи и като даваха всеки му нещо за почерпка, успяваха да изучат занаятите и да се запознаят с всички изобретения в тази област. Присъствуваха на публични беседи, на тържествени церемонии, на състезания по риторика, слушаха пледоарии на знаменити адвокати и проповеди на свещеници. Посещаваха зали и помещения за фехтовка и там Гаргантюа се състезаваше с майсторите и на дело им показваше, че владее всички родове оръжие не по-лошо, а може би и по-добре от тях. Вместо да съставят хербари, те навестяваха дрогисти, билкари, аптекари и с голямо внимание изучаваха плодовете, корените, листата, смолата, семената, чуждоземните маслодайни, както и начините на тяхното преработване. Спохождаха и акробати, жонглери и фокусници, при което Гаргантюа следеше техните движения, хватки и дяволии, вслушваше се в своеобразния им живописен език и особено в братвежа на пикардийските шонийци, родени сладкодумци и изкусни шарлатани. Когато след всичко това се прибираха да вечерят, те се задоволяваха с по-малко, отколкото в други дни, и предпочитаха сухо,
по-стало месо, за да обезвредят влиянието на влажния въздух, който дишаше тялото, лишено от освежителното въздействие на обичайните, ежедневни упражнения. Така бе възпитаван Гаргантюа, засвидетелствуващ всеки ден все по-големи успехи и извличащ естествено от ежедневните упражнения всичката полза, която може да извлече съобразителният според възрастта си юноша. Отначало тези упражнения му се сториха трудни, но с течение на времето станаха толкова приятни, леки и занимателни, че по-скоро напомняха кралски забавления, нежели ученически занятия. Покрай всичко това по-нократ, за да позволи на Гаргантюа да си отдъхне от силното умствено напрежение, веднъж в месеца избираше ясен и безоблачен ден, когато отрано напущаха града и се отправяха към Жантили, Булон, Монаруш, Поншарантон, Ване или към Сенкло. Там те пируваха и се веселяха на воля, шегуваха се, забавляваха се, пиеха до насита, играеха, пееха, танцуваха, търкаляха се на меката трева, тършуваха из птичи гнезда, ловяха пътпъдъци, жаби, раци. Но макар без книги и без учение, и този ден не протичаше без полза за тях. Полегнали на зелената морава, те си преповтаряха наизуст някои хубави стихове от Вергилиевите Георгики, от Хезиод, от Полиция Новата Рустика, съчиняваха на латински шеговити епиграми, а после ги превеждаха на френски в форма на рондо или балада. По време на тези пиршества те отделяха водата от разреденото вино с помощта на брашлянова тръбичка, както ни учат Плини и Катон в Дире и Ръст звезда, наливаха вино в каца с вода, а после го изсмукваха с фуника, преливаха вода от един съд в друг или майсторяха малки автоматически приспособления, уреди, които се задвижваха от само себе си. Звезда за селското стопанство Лат. Б. П. Р. Глава 25 Римско. Как между лерненските пекари звезда и поданиците на Гаргантюа възникна голям спор, който доведе до кръвопролитни войни. Звезда. Лерненските пекари. Лерне, село, близо до Шинон. В това време или по-точно казано, в началото на есента, когато в родината на Гаргантюа започваше гроздобер, местните овчари пазеха лозята и най-вече гледаха скорците да не кълват гроздето. Тъкмо тогава по големия път за града лерненските пекари караха десетина или дванайсетина коли питки. Горе упоменатите овчари вежливо ги помолиха да им продадат питки на пазарна цена. А вие трябва да знаете, че за хора, страдащи от запек, грозде с прясна питка е наистина божествена храна, особено пино, фиер, мюскадо, бикан или фуарар. Тази храна така им разслабва стомаха, че те понякога не успяват да дотичат до отходното място и затова ги наричат гроздоберски търчила. Пекарите не пожелаха и да чуят молбата им и което бе по-лошо, обидиха ги жестоко, като ги нарекоха нехрани майковци, щръблевци, червенокоси маймуни, безделници, лицемери, простаци, обесници, лентяи, плюскала, лакомци, лукавци, поразници, негодници, скитници, блюдолисци, фанфарони, развратници, кръдци, ленивци, дебелаци, ахмаци, скудоумци, вагабонти, кучета, будали, говежди фашки и накрая добавиха, че не им се полага да ядат такива меки и вкусни питки и че трябва да се задоволят с твърдия, черен хляб и скиоспените погачи. В отговор на това оскърбление един от овчарите, на име Фрожие, младеж почтен и достоен, кротко забеляза. От кога сте станали толкова свъдливи? Хай да му се не види. Беше време, когато ни ги продавахте на драго сърце, а сега не желаете. Това не са добросъседски обноски, ние не постъпваме така, когато идвате тук да купувате хубавата ни пшеница, от която правите вашите питки и вашия хляб. А ние даже искахме да ви дадем за тях грозде даром. Не, кълна се в света Богородица, вие ще се разкайвате. И не се заричайте, все за нещо ще ви дотрябваме. Тогава и ние ще постъпим с вас така, хубаво да знаете. А ето как му отвърна Марке, великият жезлоносец на Сдружението на пекарите. Какво си се надул като петел тази сутрин, сигурно вчера вечер си клъвнал повечко просо. И ела сам да ти дам питки. Не подозирайки нищо, доверчивият Фрожие пристъпи към него и измъкна от пояса си монета, уверен, че Марке ще му продаде питки. Вместо това той така силно го шибна с камшик по краката, че те мигновено се покриха с червени бръзди. Марке се опита да офейка, но Фрожие с всички сили извика, дръжте убиеца, запрати по него дебелата тояга, която държеше под мишница, и го лучи право в шева на челната кост над дясната слепоочна артерия така, че Марке се сгромоляса полумъртъв от кобилата си.
В това време ратаите, които брулеха орехи някъде наблизо, дотичаха с дългите си върлини и зашибаха пекарите като недозряла ръж. Дочули виковете на Фрожие, други овчари и овчарки грабнаха прашки и ластици и започнаха да ги обсипват с град от камъни. В края на краищата ги настигнаха и взеха от тях около 4-5 дозини питки. И то се знае, заплатиха си ги на обичайната цена и не стига това, ами им придадоха даром 100 ореха и 3 коша бяло грозде. Пекарите помогнаха на тежко ранения Марке да възседне кобилата си и после отново потеглиха на път, но не към Парили, а обратно, към Лерне, заканвайки се високо на сьойските и синейските воловари, рата и овчари. А нашите овчари и овчарки ядоха до насита питки и сладко грозде и се веселиха под звуците на благозвучната гайда, смеейки се на горките пекари, на които този ден не им провървя, защото, види се, сутринта бяха станали с левия крак. Колкото до Фрожие, те така старателно промиха с сок от кучешко грозде раните на краката му, че той тозчас оздравя. Глава 26 Римско. Как жителите на Лерне по заповед на своя цар Пикрошол Звезда нападнаха из засада овчарите на Гаргантюа, Звезда Пикрошол, от град Пикрос, Горчив, и Холе, Жлъч. Завърнали се в Лерне, пекарите, ни яли, ни пили, отидоха право в Капитолий и там пред своя цар Пикрошол, трети поред с това име, разправиха патилата си от игла до конец, показаха му изпочупените кошове, смачканите шапки, разкъсаните дрехи, разграбените питки и най-вече тежко ранения Марке и накрая заявиха, че всичко това е дело на овчарите и ратаите на Грангузие, които ги нападнали на големия път за Сьои. Като чу този разказ, Пикрошол побесня от гняв и без да запита защо и как се бе случило това, нареди на управители и подуправители да оповестят из цялата страна, че ще обеси всеки, който до обяд не се представи въоръжен на големия площад пред двореца. В потвърждение на тази заповед той повели да бият барабани в околността на града, а докато приготвяха обяда му, сам се разпореди да поставят на лафети всички оръдия, да издигнат знамена и хоругви и да осигурят военни снаряжения и провизии за всеки боец. На обяд, между два залъка, кралят подписа всички назначения. По негово решение сеньор Хищников пое командуването на авангарда, възлизащ на 16 014 стрелци и 35 011 доброволци. Началникът на дворцовите конюшни Фанфарон бе придаден към артилерията, която разполагаше с 914 тежки медни оръдия, обикновени и двойни топове, серпантини, кулеврини, стенобитни машини, факони, мортири, спирали и други оръдия. Ариергардът бе поверен на херцог Грабежов. Командуването на главните сили пое сам кралят, заобиколен от принцовете в кралството му. Когато войската бе малко или повече приведена в бой наред, решиха, преди да тръгнат в поход, да изпратят под командуването на капитан Развей Прахов един отряд от леката кавалерия с около 300 човека, за да обследва местността и провери няма ли някъде засада. Щателното разузнаване установи, че наоколо цари тишина и спокойствие и че не се забелязва струпване на войскови части. При тази новина Пикрошол заповяда всички да застанат под знамената на часа. И ето, без ред, без строй Пикрошоловите пълчища се юрнаха напред, помитайки и затривайки всичко по своя път, без да жалят ни богат, ни беден, ни храм, ни дом. Гонеха волове, крави, бичета, телета, юници, агнета, овни, кози, пръчове, кокошки, петли, пилета, гъски, гъсоци, патки, свини, нерези, прасенца, брулеха орехите, обираха гроздето, изтръгваха лозята, събаряха всички плодове от дърветата. Грабеха и крадяха наляво и надясно и навсякъде всяваха такава бъркотия и такъв страх, че не се намери никой, който да им окаже съпротива. Всички се уповаваха на великодушието на победителите и ги молеха да се отнасят по-човешки към тях, да не забравят, че поданиците на Грангузие всякога са били добри и отзивчиви съседи и че никога не са ги ощетявали, нито оскърбявали, за да бъдат днес така жестоко оскърбявани. О, това не ще ви се размине, казваха те, и рано или късно Бог ще ви накаже. Напразно, на всички тези молби те не обръщаха никакво внимание и си знаеха само своето, ще ви научим ние как се ядат питки. Глава 27 Римско. Как един монах от Сьои спаси от враговете манастирското лозе. Така, като буйствуваха, безчинствуваха, обираха и плячкосваха, те стигнаха в Сьои, ограбиха мъже и жени и задигнаха всичко, което им попадна под ръка. И нищо не счетоха за прекалено тежко, нито за прекалено голямо.
Тогава почти във всеки дом вилнееше чума, ала злосторниците проникваха навсякъде и отмъкваха всичката покъщнина и никой от тях не се зарази. Това наистина е удивително, защото свещеници, викари, проповедници, лекари, хирурзи и аптекари, които отиваха да навестяват, лекуват, изповядват и причестяват болните, се заразяваха и до един умираха, а на тези дяволски разбойници и убийци и косъм не падаше от главата. Как да си обясним този факт, Господа? Моля, помислете по това. Като оплячкосаха града, те се втурнаха с неописуема глъч и врява към абатството, но го намериха заключено. Тогава главните сили продължиха напред, към ветския брод, а 7 отряда пехотинци и 200 копиеносци останаха по местата си, за да разбият оградата на лозето и опропастят всичкия плод. Горките монаси не знаеха на кой светец да се молят, но за всеки случай започнаха да звънят ад цапитулум цапитулантес звезда 1. На този съвет те решиха да устроят тържествена процесия, а така също и молебен с четене на молитви контра хостиум инсидиас звезда 2 и с хубави песнопения, проупеис звезда 3. Звезда 1 към капитула капитулантите лад. Б. Пехре. Звезда 2 против вражеските домогвания лад. Б. Пехре. Звезда 3 за мир лад. Б. Пехре. По това време в абатството имаше един монах, на име брат Жан Забот Рошача, млад, благороден, привлекателен, весел, сръчен, храбър, дразновен, решителен, висок, слаб, надарен с голям нос, громогласен, способен да претупва молитвите, да пришпорва литургиите и избарабанва вечерните, с една дума, истински монах, ако въобще има монаси, откак монашеският свят омонашествува монашеството, и на всичко отгоре познаваше молитвеника като петте пръста на ръката си. Същият този монах дочу подозрителния шум от към двора и мигом изскочи навън да разбере какво става, като видя злосторниците да обират гроздето и да лишават по този начин манастира от целогодишния му запас вино, той изтича зад ултара, дето другите монаси, вцепенени като леяри, загубили ума и дума при вида на потрошените си камбани, пееха. Импето ум и ницор, ум, звезда, звезда в слава на миралът. Б. Пехре. Хубаво си лаете, Боже прости ми, захвана той, но чини ми се, че е по-добре да запеете, с Богом, кошници, гроздоберът е приключен. Всички дяволи да ме вземат, ако разбойниците вече не са влезли в лозето и не скубят и грозде, и лози така, че, ей Богу, до 4 години зрънце няма да чопнем в него. Ах, Господи, какво ще пием от тук нататък ние, злочестите? Милостиви Боже, да ми хипотум звезда. Звезда дай ми питие, лад. Пехре. Тогава манастирският настоятел каза. Какво търси тук този пияница? Я го отведете в тъмницата? Как смее да нарушава богослужението? Ами винослужението. Възрази монахът. Нали и него не бива да нарушаваме? Ето самият вие, отец настоятелю, обичате да си посръбвате, и то от най-хубавото, както подобава на всеки приличен човек. Ни един благороден човек не ненавижда виното, такава аповтегма звезда съществува между нас, монасите. Колкото до вашите песнопения, Боже прости ми, сега съвсем не ние до тях. Защо по жътва и по гроздобер четем кратки молитви, а зиме и по коледни пости, дълги? Покойният брат Масепелос, Бог да го прости, ревностен поддръжник на благочестието да пукна, ако лъжа, ми казваше, доколкото си спомням, така, лета и есенес прибираме гроздето и си правим виното, а зима си го пием. Слушайте, хора, вие, които тайно явно обичате виното, тръгвайте след мен ради Бога. И нека свети Антоновият огън ме изгори, ако дам капчица вино на ония, които не помогнат да спасим лозето. Майчице пресвята, та това е църковно имущество. А, не и не, дявол го взел. Свети Тома Английски пожела да умре за него. Дали аз няма да стана светец, ако днес река да умра? Но я по-добре да не умирам, ами да накарам други да умрат вместо мене. Звезда Аповтегма, изречение град. С тези думи монахът смъкна раслото и награби дългата като копия дръжка на манастирския кръст, издялана от сърцевината на крушово дърво и изписана тук там с полуистрити вече лилии. После метна раслото през рамо, изтича навън по подрасник и започна наляво и надясно да млати враговете, а те, изоставили напълно главия ред, без знамена, без тръбач и барабанчик, шареха надлъж и шир из лозето и тъпчеха с грозде тръмпети и изтърбушени барабани, с една дума, пладнешки хайдути и обирджии. Но монахът, връхлетял из невиделица, продължи да ги налага с такава сила,
че изпотрепа сумът и народ, удряйки дето и както завърне като същински фехтовач от старата гвардия. На едни пръскаше мозъка, на други кършеше ръцете и краката, на трети извиваше вратните прешлени, на четвърти смазваше слабините, на едно го разбиваше носа, на друг изпорязваше лицето, разглобяваше челюстите, изкъртваше зъбите, трошеше ключиците, навяхваше бедрата, измъкваше ставите. Ако някой хукнеше да се скрие в лозето, той го шибваше по гърба и като на куче му премазваше слабините. Ако друг понечеше да избяга, той тотчас го фраскаше по шева на теменната кост и разбиваше черепа му на парчета. Ако друг полазеше по дърво, считайки, че там е в безопасност, догонваше го и забиваше тоягата си право в задника му. Ако стар негов познайник викнеше: «Ей, Браджан, приятелю мой, Браджан, предавам се!» Отвръщаше му: «Отнемай къде! А сега предай душата си на дяволите!» После го халосваше по главата и му светеше маслото. Ако се намереше смелчага да му се опъне, налагаше го с ръките си мишци и с прав удар в гърдите разбиваше и гръдната му кост, и сърцето. А когото не смогнеше да бодне под реброто, изкормваше го, тъй окото му не мигваше, и оня тутък си предаваше богодух. На едни забиваше в пъпато ягата си и карантията им мигновено изскачаше навън, други мушкаше в задника и им разкъсваше дебелото черво. С една дума, потресаващо зрелище, най-ужасното, каквото някога светът е виждал. Едни призоваваха света Варвара. Други – свети Георги. Трети – света Нитуш. Четвърти – кюноската света Богородица. Лорецката. Благовестителката. Ленуиската. Ривиерската. Едни поверяваха съдбата си на свети Яков. Други на свещената Шамберийска плащаница, която след 3 месеца изгоря така, че и помен не остана от нея. Трети на Кадуинската плащаница. Четвърти на свети Йоан Анжели. Пети на свети Евтропик Сентски, свети Максим Шинонски, свети Мартин Кантски, свети Клавдий Синейски, жаварзейските реликви и на хиляди други подребни свети. Едни умираха, без да говорят, други говореха, без да умират, трети умираха и говореха, четвърти говореха и умираха. А имаше и правоверни, които с все гърло викаха: «Изповедник! Изповедник! Сонфитеор! Мисерере! Инманус! Звезда! Звезда, покайвам се! Помилвай! В ръцете твои предавам душата си! Лад! Б! Пехре!» Нещастниците крещяха така силно, че всички братя, во главе с настоятеля, хукнаха навън през глава, като ги видяха натъркалени из лозето да пъшкат и стенат така, някои от братята се втурнаха да ги изповядват. Докато те си губеха времето с това, младите послушници изтичаха при Браджан и го запитаха с какво могат да му бъдат полезни. Той им отговори, че трябва само да досмажат повелените на земята. Тогава послушниците метнаха дългополите си раса върху най-близката лоза и се заловиха да довършват ония, които той бе ранил смъртоносно. И знаете ли с какво оръжие? С хубави джобни нощчета, с каквито децата в нашия край лущят зелените орехи. Междувременно Браджан отново полетя, напред стояга в ръка и като събаряше всичко живо пред себе си, стигна до пробива, който врагът бе успял да направи в стената. А послушниците помъкнаха към килиите си знамена и хоругви с намерение да ги нацепят за партенки. Когато изповяданите се опитаха да се изскубнат през пробива, Браджан ги повали на земята и им рече: «Изповядани, покаяни и получили опрощение на греховете си, заминавайте за рая, пътят за там, прав като сърп, не е по-лош от пътя за фе». И тъй, благодарение на неговата смелост, неприятелите, проникнали в манастирското лозе, бяха унищожени до крак. И не мислете, че се касаеше до шепа хора, а до армия от 13 622 човека, без да се броят жените и децата. Даже отшелникът Можие, за когото се говори в деянията на четирите сина на Емона звезда, тръгвайки стоягата си на поход срещу сарацините, не е показал такава храброст, каквато нашият монах с дръжката на монашеския кръст в битката с враговете. Звезда деянията на четирите сина на Емона, една от най-известните героически поеми на френското средновековие. Глава 28 Римско. Как Пикрошол превзе с пристъп Ларош Клермо и колко тежко и мъчително бе за Грангузие да предприеме война, докато монахът, както вече разказахме, се сражаваше срещу злосторниците, нахълтали в манастирското лозе. Пикрошол прегази с войските си ветски яброд и стъпи в Ларош Клермо, без да срещне каквато и да било съпротива. И тъй като вече се стъмняваше, реши да се разположи тук със своите хора, за да поукроти гнева си.
Рано сутринта Пикрошол превзе с пристъп градските стени и крепостта, организира защитата и я снабди с бойни припаси, решил да се установи именно тук, в случай че го обсъдят, тъй като както с извършените укрепителни работи, така и с естественото си разположение и местонахождение, крепостта представляваше най-благоприятна отбранителна позиция. Но да го оставим за сега тук и да се върнем в Париж, при нашия добър Гаргантюа, който от сутрин до вечер изучава полезните науки, редувайки умствени занимания с атлетически упражнения, и при неговия баща, добрия старец Грангозие. Той се грее след вечере на буйния и весел огън, чертайки по стените на огнището с обгорелия край на дилафа, и докато кестените се пекат в жравата, разказва на жена си и на домашните си за доброто старо време. Точно в тази минута при него дотича един от пазачите на лозята, на име Пило, и му разказа от игла до конец за злодеянията и безчинствата на крал Пикрошол и как бе ограбил, разорил и опустошил цялата страна с изключение на Сьойското лозе, което брат Жан Заботрошача, за своя чест и слава, бе спасил. И добави, че за сега упоменатият крал се намира в Ларош Клермо, дето трескаво се укрепява с своите хора. Уви, уви, въздъхна Грангозие. Що значи това, добри ми хора? Сън или истина е той, що ми казвате? Пикрошол, стар всегдашен мой приятел, свързан с мен с кръвни и сродствени връзки, ме напада. Кой го подтиква към това? Кой го подстрекава? Кой го надъхва? Кой му дава такъв съвет? Ох, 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 ох! Боже, спасителю мой, помогни ми, просвети ме, научи ме какво да сторя. Под страх да загубя благоволението ти, кълна ти се, че никога никакви огорчения не съм му причинявал, поданиците му никога не съм предизвиквал и земите му никога не съм ограбвал. Напротив, помагал съм му и с хора, и с пари, и с влияние и всякога съм се старал да му бъда полезен с съвети. Не, сигурно лукавият го е оплел в мрежите си, щом ме наскърбява така. Добри ми Боже, ти си всевиждащ и справедлив, от тебе никой нищо не може да скрие. Ако той е изгубил ума си и ти ми го изпращаш тук да го вразумя, дай ми сили и умение помирен път да го поставя в подчинение на святата ти воля. Ох, ох, ох! Добри хора, приятели мои и мои верни слуги! Ще бъда ли принуден да ви дотягам с молбите си за помощ? Уви! На стари години аз само от спокойствие се нуждаех и цял живот съм ратувал само за мир. Но, види се, дошло е време и за мен да надяна броня върху старите си уморени и слаби плещи и да грабна с треперещата си ръка копието и боздугана, за да защитя и спася злочестите си поданици. Така ми подсказва здравият смисъл, тъй като от техния труд живеем и аз, и моите деца, и цялото мое домочадие. И при все това аз няма да предприема война, докато не сторя опит да спася мира с всички мирни способи и средства. Такова е моето решение. Тогава той свика военния съвет, дето изложи работата тъй, както си беше. И решиха да изпратят при Пикрошол разумни мъже, за да узнаят поради каква причина се бе разгневил така внезапно и бе нахълтал в земи, над които нямаше никакви права. Освен това решено бе да повикат Гаргантюа и приближените му, за да поемат защитата на отечеството и го избавят от тази беда. Грангозие се съгласи с всичко и даде съответни нареждания, а сам веднага изпроводи слугата си, някакъв баск, да намери час по-скоро Гаргантюа, комуто написа следното писмо. Глава 29 Римско. Какво пишеше Грангозие на Гаргантюа? Ти така прилежно се учиш, че аз дълго още не бих те извел от това състояние на философски покой, ако приятели и съюзници, в които имах доверие, не бяха се одързостили да ме лишат на стари години от спокойствие. Но щом съдбата е поискала да бъда измамен тъкмо от ония, в които вярвах безпределно, аз съм принуден да те извикам днес, за да защитиш своите поданици и имуществата, които ти принадлежат по силата на естественото право. Защото както защитното оръжие се оказва слабо вън, ако в дома няма сговор, така и учението е безплодно и съветите безполезни, ако те не бъдат своевременно претворени в живота. Моите намерения са не да разпалвам вражди, а да ги умиротворявам, не да нападам, а да се отбранявам, не да воювам, а да защищавам верните мои поданици и бащините ми земи, в които Пикрошол на хълта без всякакъв повод и основание и дето продължава да вилнея и върши безчинства, каквито свободолюбивите люди не могат да понасят. Аз счетох за свой дълг да обуздая гнева на тиранина, да му предложа всичко, което би могло да го задоволи, и вече неведнъж изпращах при него добронамерени хора да разберат какво, как и кой го е оскърбил. Ала той упорито отхвърляше моите мирни предложения и продължава да действува, както намери за добре. От това разбирам,
че Всевечният го е изоставил на собствения му разум и воля, а волята човешка не може да не бъде зла, когато не е ръководена от Бога, и че ми го изпраща по този нелеп начин, за да пробудя в него съвестта и му възвърна съзнанието за дълг. И тъй, много обични ми сине, тръгни веднага след прочитане на настоящето. Ела да помогнеш не само на мен, синовното ти чувство те задължава да сториш това, а и на твоите поданици, които ти трябва да защитиш и спасиш. Ние ще постигнем целта си, ако приключим войната без кръвопролития, ако с разумни средства, с военни тънкости и хитрости спасим всички люди и ги върнем възрадвани по домовете им. Мирът Господен да пребъде в душата ти, скъпи ми сине. Поздрави от мен Понократ, гимнаст и Евдемон. 20 септември. Твой баща Гран Гузие. Глава 30 Римско. Как Улрих Гале бе изпратен при Пикрошол. След като продиктуваха и подписаха писмата, Гран Гузие нареди на управителя на своята канцелария Улрих Гале, човек мъдър и разумен, чието здрав разсъдък и благо намерение бе изпитал при разрешаване на редица трудни задачи, да отиде при Пикрошол и му изложи всичко, за което бе говорено на съвета. Добрият Гале тотчас тръгна на пъти, когато преминаваше Ветския брод, запита мелничаря къде се намира Пикрошол. Мелничарят му отвърна, че хората на Пикрошол обрали дома му до Шушка, че после се оттеглили в Ларош-Клермо и че не го съветва да продължи по-нататък, а то, попаднели в засада, жестокостта на враговете е безгранична. Улрих Гале повярва на това и пренощува у мелничаря. На сутринта той бе вече пред вратата на замъка и известявайки с тръба за пристигането си, помоли пазачите му да го пуснат при краля, за да му поговори за негово добро. Кралят, комуто доложиха молбата му, не разреши да го пуснат при него, а сам надникна от високата стена и запита пратеника: «Какво има? Какво искаш да ми кажеш?» Тогава пратеникът произнесе следната реч. Глава 31 Римско. Речта, произнесена от Гале пред Пикрошол. Няма по-сериозен повод за огорчение от този, когато на човек, който справо е очаквал признателност и благоразположение, се причиняват неприятности и грижи. И не без основание, макар това да не е разумно, мнозина, предпочитайки да умрат, нежели да понесат подобна несправедливост, която не могат да отстранят ни с сила, ни по какъвто и да е било друг начин, доброволно посягат на живота си. Не е очудващо следователно, че твоето бясно нахълтване в страната смути и наскърби моя господар, крал Гран Гузие. Очудващо би било, ако не го вълнуваха чудовищните беззакония, извършени от теб и от твоите хора в неговите земи, беззакония, нечувани по своята безчовечност, които го карат да страда дълбоко, тъй като той всякога бащински е обичал своите поданици. Доколкото обаче мога да съдя, дваж по-мъчителна за него е мисълта, че всички тези злодеяния и неправди са причинявани именно от теб и от твоите хора, тъй като и ти, и дедите ти от памти века сте живели в сговор както с него, така и с неговите праотци, и тази несмущавана до днес дружба вие пазехте и поддържахте като светиня така, че не само той и поданиците му, но и чуждите народи, като например, поатинци, бретонци, мансонци, както и живущите оттатък Канарските острови и града на Изабела звезда, считаха за по-лесно да сринат небосвода, а преизподнята да въздигнат до небесата, нежели да разрушат този толкова опасен за тях ваш съюз, и не се осмеляваха да предизвикат, разгневят или ощетят едного от вас от страх да не навлекат върху себе си гнева на другия. Звезда Изабела, град на остров Тайти, основан от Колумб. И нещо повече. Слухът за тази свещена дружба изпълни под небесните простори до толкова, че сред народите, населяващи днес континента и океанските острови, не ще се намерят такива, които да не считат за чест приемането им в този съюз при условия, продиктувани от вас самите, и които да не тачат неприкосновеността на вашите обединени държави както тая на собствените си земи и владения. Така че светът не помни владетел или съюз на владетели, които в самонадеяността си да се е осмелил да посегне не само на вашите земи, но и на земите на съюзниците ви. И ако при все това някой замислеше да извърши нападение, достатъчно бе да се произнесе само вашето име и названието на вашия съюз, за да се откаже тотчас от замислите си. Какъв бяс те кара да нарушаваш днес всяка договореност, да потъпкваш всяко приятелство, да престъпваш всяко право, да нахълтваш като враг в земите на приятеля си, без някога да си бил ощетяван, предизвикван или оскърбяван от него или от хората му? Къде е верността? Къде е законът? Къде е разумът? Къде е човечността? Къде е страхът от Бога?
Мислиш ли, че можеш да скриеш тези злодеяния от небесните духове и от Всевишния, който въздава правда всеки му според делата? Ако мислиш така, ти се мамиш, защото от своя съд никой не може да избяга. Предопределение на съдбата или влияние на небесно съзвездие е това, което иска да сложи край на твоето благополучие и спокойствие. Вярно е, всичко на този свят има край и предел и когато нещо достигне връхната си точка, скоро рухва, тъй като не може да се задържи дълго в това положение. Такава е участта на ония, които в благополучието и в преуспяването си забравят благоразумната умереност. Но дори ако на твоето щастие и спокойствие е предопределено да настъпи краят, трябваше ли заради това да причиняваш зло на моя крал, който те възкачи на престола? Ако на твоя дом е съдено да рухне, трябва ли, рухвайки, да падне върху огнището на този, който обогати дома ти? Всичко това е до толкова несъвместимо с здравия смисъл и до такава степен надхвърля границите на човешкото разбиране, че дори и чуждите народи ще откажат да го повярват, докато необоримите факти не ги убедят, че няма нищо скъпо, нито достатъчно свято за оня, който се е отвърнал от Бога и от разума и се е отдал на порочните си страсти. Ако бяхме причинили щети на твоите поданици или на твоите владения, ако бяхме засвидетелствували благосклонност към враговете ти, ако бяхме ти отказали помощ в твоите начинания, ако бяхме опетнили честта и името ти или по-точно, ако лукавият, в стремежа си да те заблуди, бе успял чрез измамни думи и нечестиви свидетели да ти внуши, че сме извършили спрямо теб неща, недостойни за старото ни приятелство, ти би трябвало най-напред да потърсиш истината и после да ни изкажеш недоволството си. Тогава ние щяхме да отговорим така, че ти да останеш напълно задоволен. Но кажи ми, как постъпихте вие? Нима и ти по примера на вероломните тирани си намислил да ограбваш и опустошаваш кралството на моя господар? Нима си смятал, че той е толкова малодушен и глупав или толкова беден и лишен от хора, от мъдри съветници и изкусни военачалници, че не ще се опита и не ще може да даде отпор на беззаконното ти нашествие? Напусни тази земя веднага, напусни я завинаги и още утре се изтегли в пределите на твоето кралство, без да причиняваш смут и пакости по пътя си. Заплати на моя крал 1000 златни безанта звезда, обезщетение за нанесените от теб щети на земите му. Половината от тази сума ще ни връчиш утре, останалото, в близките майски иди, като заложници ще ни оставиш до това време херцозите Въртележков, Късокраков и Ситняков, а така също принц Чесалов и виконт Кречеталов. Звезда Безант, византийска златна или сребърна монета. Глава 32 Римско. Как Гран Гузие, за да спаси мира, заповяда да върнат питките. След това продължително слово старецът Гале млъкна, ала на всички негови доводи Пикрошол отвръщаше така. Елате и си вземете, елате и си вземете. Звезда моите момчета са чевръсти. Те ще ви изпекат питки. Звезда, елате и си вземете. Отговор на спартанския цар Леонид, отправен към персийския цар Ксеркс, който предлагал на спартанците да сложат оръжие. Тогава Гале се върна при Гран Гузия и видя, че той стои на колене в ъгъла на стаята си, дето молеше Бога да усмири и вразуми Пикрошол, та да не става нужда да се прибягва до насилие. Забелязал влизащия Гале, добрият Гран Гузия възкликна. Какви новини ми носиш, приятелю мой? Нищо добро, отвърна Гале. Този човек е загубил ума си, чини ми се, сам Бог е дигнал ръка от него. Така е, изохка Гран Гузия. Но не разбрали, приятелю, с какво сме възбудили гнева му? Не каза ли ти кого обидихме и в какво прегрешихме? Нищо не каза, отвърна Гале, само крещеше за някакви питки. Кой знае нашите овчари какво са сторили на пекарите му? Преди да взема решение, каза твърдо Гран Гузие, аз трябва да разбера какво е станало. Тогава той заповяда да разследват случая и се оказа, че неговите хора силом взели питки от пекарите на Пикрошол и че фраснали Марке стояга по главата, но че се разплатили почтено и че упоменатият Марке пръв шибнал по краката фражие. Гран Гузие свика съвета и всички в един глас настояха на всяка цена да се отбраняват. Ала Гран Гузие не мислеше като тях. Щом е дума за някакви си питки, рече той, аз ще се постарая да се сдобря с Пикрошол, защото никак не ми е по сърце да водя войни. И той запита за броя на въпросните питки и като узна, че са не повече от 4-5 дозини, заповяда да опекат 5 коли питки още същата нощ.
Едната от тях, натоварена с питки, приготвени с най-хубаво масло, с най-пресни яйца, с най-доброкачествен шафран и ароматични подправки, нареди да предадат на Марке, комуто освен това отпусна 700 000 и 3 Филипи звезда, за да се разплати на лекувалите го бръснари. И отгоре на това реши да предаде във вечно и безвъзмездно владение на него и неговите наследници чифлика Помардиер. Звезда Филипи, гръцка златна монета. С мисията да отнесе и предаде даровете и този път бе натоварен Гале, който пътем, близо до Соле, накара хората си да накършат възможно повече тръстика и да окичат с нея колите, а на всеки колар да дадат в ръката стъбло. Сам той също взе в ръка стъбло, за да покаже на Пикрошол, че искат мир и че са дошли, за да го придобият. Когато стигнаха пред вратите на крепостта, те заявиха, че са упълномощени от Грангузие да разговарят с Пикрошол. Ала Пикрошол не пожела да ги приеме, нито склони да отиде при тях и нареди да им съобщят, че сега е зает, но че ако работата е толкова спешна, да подират военачалника Фанфарин, който в това време поставяше оръдие на крепостната стена. Тогава благодушният Гале се обърна към Фанфарон с следните думи. Сеньор, за да турим край на тези наши разпри и отстраним всичко, което би ви попречило отново да встъпите с нас в съюз, ние ви връщаме питките, послужили за причина на раздора. Нашите взеха от вас 5 дузини и заплатиха добра цена за тях, но мирът е прекалено скъп на сърцата ни, затова ние ви връщаме 5 коли, от които едната е на разположение на Марке, най-пострадали е от всички. Освен това, за да го задоволим напълно, сега ще му наброим 700 000 и 3 Филипи, а като обезщетение за вреди и загуби, което той има право да търси от нас, ще предадем във вечно и безвъзмездно владение на него, както и на наследниците му, чифлика Помардиер, ето акта за дарение. И, за Бога, нека от днес нататък заживеем в мир. Оттеглете се със здраве във вашите земи, а нам върнете крепостта, върху която, това вие сами отлично знаете, нямате никакви права, и нека бъдем приятели както преди. Фанфарон разказа всичко на Пикрошол, ала с думи, които още повече разпалиха гнева му. На човек веднъж да му вземеш страха, па после прави с него каквото си искаш, започна хитро той. Ей Богу, нещастният пияница Грангузие вече сигурно е напълнил гащите. За него работа ли е да води война? Виж, друго е да обръща стакан из дъното нагоре. Аз съм на мнение да вземем и питките, и парите, а после в най-скоро време да се укрепим и продължим успешно започнатото дело. За такъв глупак ли ви смятат те, та да ви залъгват с някакви си питки? Ето как ви отвръщат за доверието и за добрите ви обноски, храни куче да те лае. Тъй, съгласи се Пикрошол. Ще ги науча аз тях. А ти прави, което си знаеш. Трябва да ви предупредя, продължи Фанфарон, че сме зле с хранителните запаси. Ако Грангузие реши да ни обкръжи, още днес аз, пък и останалите ще трябва да си изкъртим зъбите и да си оставим по 3, не повече, иначе ще оплюскаме всичко. Предостатъчно е това, с което разполагаме, сряза го Пикрошол. За да ядем ли сме тук, или за да се бием? За да се бием, разбира се, съгласи се Фанфарон. Но гладна мечка Хороне игра и там, където царува гладът, силата си отива. Стига приказки, отсече Пикрошол. Вземете всичко, което са донесли. И ето как взеха напратениците и парите, и питките, и воловете, и колите, а самите тях изпратиха, без дума да им кажат, напомняйки им само да не се навъртат край крепостта, а защо, това те утре ще ли да узнаят. Така пратениците се завърнаха, без нищо да постигнат, и разказаха всичко на Грангузие, а накрая добавиха, че няма никаква надежда да спечелят врага за мира и че тосчас трябва да обявят война не на живот, а на смърт. Глава 33 Римско. Как някои управители на Пикрошол със своите необмислени съвети го изправиха пред смъртна опасност. Щом задигнаха питките, херцог Ситняков, граф Побойников и военачалникът Пигмейов се явиха пред Пикрошол и му казаха. Господарю, днес ние ви обявяваме за най-щастливия, най-могъщия владетел след Александър Велики. Шапки на глава, шапки на глава, рече Пикрошол. Благодарим най-покорно, ваше величество, отвърнаха те. Ние само изпълняваме дълга си. А сега ето какво ви предлагаме ние, оставете тук неголям отряд с един военачалник да охранява крепостта, която впрочем и така ни се струва достатъчно защитена благодарение на естествените си укрепления, а така също благодарение и на крепостните стени, издигнати по ваш почин. Армията ще разделите на две части, разбирате защо, нали?
Едната част ще нападне Грангузия и войските му и още при първата атака ще ги разгроми. Там ще се здобиете с камара пари, у негодника ще намерите колкото искате. Казвам негодник, защото благородният господар никога няма пари. Сребролюбието е присъщо само на негодниците. В това време другата част ще се отправи към Они, Сентонш, Ангумуа и Гаскон, а така също към Перигор, Медок и Ланки без да срещне каквато и да е съпротива, ще превземе градове, замъци и крепости. В Байон, Сен-Жан-де-Люс и Фонтараби ще турите ръка на всички кораби и следвайки бреговете на Галисия и Португалия, ще разграбите цялото крайбрежие до самия Лисабон, дето ще намерите хора и всичко друго, необходимо на завоевателя. Испания, дявол я взел, веднага ще се предаде, ами че това са простаци. Ще минете през Севилския пролив Звезда 1, където, за да увековечите името си, ще издигнете две колони, по-величествени от колоните на Херкулес. И този пролив ще се нарича занапред Пикрошолово море. Минете ли Пикрошолово море, ето ви и Барбароса Звезда 2, който става ваш роб. Звезда 1 Севилския пролив, Гибралтар. Звезда 2 Барбароса, с прозвище Хайреддин, алжирски султан, властвувал над цяла Северна Африка. Умрял в 1546 година. Него ще пощадя, заяви великодушно Пикрошол. Защо не, съгласиха се те, стига само да се покръсти. После смело ще нападнете Тунис, Бизерта, Алжир, Бон, Киренайка и цяла Барбария. Ще завладеете Майорка, Минорка, Сардиния, Корейка и другите острови в Лигурийско и Балеарско море. Продължавайки по левия бряг, ще покорите цяла Нарбонска Галия, Прованс, Алаброкските земи, Генуа, Флоренция, Луга и с Божията помощ ставате господар на Рим. Горкият господин папа вече умира от страх. Честна дума ви казвам, няма да целуна пантофа му, рече Пикрошол. Веднъж подчинили Италия, вие ще плячкосате Неапол, Калабрия, Аполия, Сицилия, а заедно с тях и Малта. Много бих искал тези жалки рицарчета, тези бивши родосци звезда да ви се опънат, та да видя после какво имат в корема си. Звезда. Тези жалки рицарчета, тези бивши родосци. В 1522 година, турците изгонили рицарите на ордена Свети Йоан от остров Родос, който те владеели повече от две столетия. В 1530 година, император Карл V Римско им разрешил да се заселят на Малта. Аз на драго сърце бих продължил към Лорето звезда, рече Пикрошол. Звезда Лорето, град в Италия. Не, не. Възпротивиха се те. Това ще сторите на връщане. Сега е по-добре да вземем Крит, Кипър, Родос и Цикладските острови, а после да ударим Морея. Слава на Бога, вече туряме ръка и на нея. А сега Господ да пази Йерусалим. Чехич може ли могъществото на султана да се мери с вашето? Ще издигна нов храм на Соломон, заяви Пикрошол. Не, още не, почакайте малко, възпряха го те. Не бъдете така бърз в решенията си. Знаете ли какво е казал Октавиан Август? Фестина ленте. Звезда вам предстои първо да покорите Мала Азия, Кария, Ликия, Памфилия, Киликия, Лидия, Фригия, Мизия, Витиния, Каразия, Адалия, Самагерия, Кастамон, Луга, Себаста, до самия Ефрат. Звезда бърза и бавно лад. Б. Пехре. А ще видим ли Вавилон и Синайската планина? Запита Пикрошол. За сега това не е необходимо, отвърнаха те. Та малко блъскане ли е да преплаваш Каспийско море и да прекусиш двете Армении и трите Арабии на кон? За Бога, ще подлудеем. О, горко нам, горко. Какво има, какво става? Запитаха другите. А що ще пием в тези пустини? Разправят, че Юлиан Август, звезда и войниците му измрели там от жажда. Звезда Юлиан Август, т.е. Флавий Клавдий Юлиан, загинал по време на похода срещу персите, но не от жажда, а от вражески стрели. Ние сме предвидили всичко, успокоиха го те. В Сирийско море имате на разположение 9014 големи кораба, натоварени с най-хубавите вина в света. Те са пристигнали вече в Яфа, където ги очакват 2 милиона и 200 хиляди камили и 1600 слона, които сте уловили на лов в околностите на Сиджилмаса малко след влизането ви в Либия. Освен това ваши са и всички кервани, идващи в Мека. Не е ли достатъчно виното, което те ще ви доставят? О, как не, съгласи се той, но... Жалко, няма да го пием студено. И таз хубава. Възнегодуваха те. Герой, завоевател, който претендира за всемирна империя, не може всякога да има всички удобства.
Благодарете на Бога, че вие и вашите войници стигнахте здрави и читави чак до Тигър. Но, рече Пикрошол, какво прави в това време другата половина на нашата армия, която разби този проклет пияница Грангузие? И тя не стои с скръстени ръце, отвърнаха другите, ние скоро ще се срещнем с нея. Осигурила ви е вече Бретан, Нормандия, Фландрия, Ено, Брабант, Артоа, Холандия и Зеландия. По труповете на швейцарци и ландскнехти е прекосила Рейн, а част от нея е покорила Люксембург, Лотарингия, Шампан и Савоя чак до Лион. Там тя ще срещне вашите гарнизони на път към родината след победите си в Средиземно море. Двете армии ще се съединят в Бохемия, след като преди това са превърнали на пух и прах Швабия, Вюртемберг, Бавария, Австрия, Моравия и Штирия. После ще се спуснат към Любек, Норвегия, Швеция, Дания, Готландия, Гренландия, Исландия, до самия Ледовити океан. Ще превземат Оркатските острови, а след тях ще окупират Шотландия, Англия и Ирландия. Оттам, преплавайки Балтийско и Сарматско море, ще се насочат към Прусия, Полша, Литва, Русия, Влашко, Трансилвания, Унгария, България, Турция и ето ги най-после в Константинопол. Да отидем час по-скоро при тях. Възкликна Пикрошол. Аз искам да бъда император и на Трапезунд. А няма ли да изтрепем до крак тези кучета, турци и мохамедани? Че да ги изтрепем, дявол ги взел. Имуществата и земите им ще раздадете на вашите най-верни служители. Разумът и справедливостта диктуват това, забеляза Пикрошол. Подарявам ви Анадола, Сирия и цяла Палестина. О, господарю, колко сте щедър! Казаха те. Благодарим ви от все сърце. Дано с Божията помощ всякога да преуспявате. На този съвет присъствуваше и един стар дворянин, на име Ехефрон Звезда, човек опитен и закален в боя. Като ги чу да говорят така, той каза. Звезда Ехефрон, благоразумен град. Боя се много всички тези кръежи да не завършат като приказката за бедния обощар и гърнето с мляко, с помощта на което той мечтаял да забогатее, но гърнето се струшило и обощарят си останал сиромах. Какво смятате да постигнете с тези славни победи? Какъв ще бъде краят на вашите усилия и походи? Краят ли? Рече Пикрошол. Да си отдъхнем както се полага, когато се завърнем. Тогава Ехефрон каза. А ако случайно не се завърнете? Пътят е дълъг и опасен. Не е ли по-добре да си отдъхнем сега, без да се излагаме на такива опасности? Виж ти какъв щурак! Извика разгневен граф Побойников. Да се свием тогава до огнището и цял живот да нижем с женорията маниста или да предем като Сарданапал. Който бяга от опасностите, няма ни магаре, ни кон, казва Соломон. А Маркул Звезда на това отвръща, който само отива срещу тях, губи и магарето, и коня, възрази Ехефрон. Звезда Маркул, легендарен мъдрец, герой на много сказания за цар Соломон. Стига, рече Пикрошол, да продължим нататък. Аз се страхувам само от тези дяволски легиони на Грангузие. Ами ако стане така, че докато ние настъпваме в Месопотамия, те ни ударят в тила, какво ще правим тогава? Много просто, отвърна Пигмейов. Изпращате на московците кратък, ала строк мобилизационен указ и под вашите знамена тосчас застават 450 000 отборнаци. Ех, ако ме назначите там ваш заместник, клетва поверявам, дете в майка ще разплача. Аз вече връхлитам, хапя, сека, трещя, громя, убивам. Хайде, хайде, подвикна Пикрошол, времето не чака и който ме обича, да тръгва след мен. Глава 34 Римско. Как Гаргантюа напусна Париж, за да защити своето отечество, и как гимнаст се срещна с неприятеля. В същото това време Гаргантюа, напуснал Париж с голямата си кобила веднага след прочитане на бащиното си писмо, минаваше вече моста Нонен заедно с Понократ, Гимнаст и Евдемон, които, за да го последват, бяха наели пощенски коне. Свитата с неговите книги и философските трактати се движеше с обикновена скорост. Още с пристигането си в Париле той научи от Ратая Гуге, че Пикрошол, укрепил се в Ларош-Клермо, бил изпратил под предводителството на военачалника Трипе многобройна войска, за да обкръжи гората Вети-Вогодри, че тази войска оплячкосала дещо срещнала по пътя до самата маслобойна Биляри, че злодеянията, извършени в страната, били нещо невиждано и нечувано. Гаргантюа така много се изплаши от всичко това, че не знаеше какво да мисли, ни какво да стори. Тогава Понократ го посъветва да отиде при сеньор Лавогион, стар техен приятел и съюзник,
който можеше да им даде по-точни сведения. Сеньор Дюлаво Гион с готовност се съгласи да им помогне и им препоръча да изпратят едного от хората си да разузнае страната и да установи къде именно се намира неприятелят, а в това време, съобразно обстоятелствата, да започнат да действуват. Гимнаст предложи да тръгне сам, но после решиха, че е по-разумно да изпратят с него човек, който добре познава всички пътища из този край, всички потайни пътеки и реки. И така, гимнаст тръгна на път, придружаван от Разве и Прахов, коняря на сеньор Дюлаво Гион, и заедно с него извърши разузнаване във всички направления. Междувременно Гаргантюа си отдъхна, хапна набързо с своите хора и заръча да дадат на кобилата му торба зоб, което се равняваше на 74 мюида и 3 буасо звезда. Звезда мюид и буасо, стари мерки, равни съответно на 273 литра. А гимнаст и придружаващият го коняр яздиха и най-после се натъкнаха на враговете, тръгнали кой на където види, без път, без водач, грабейки всичко, което им попадне под ръка. Те отдалеч съгледаха гимнаст и се втурнаха към него да го оберат. Тогава той извика: «Господа, аз съм беден дявол. Имайте милост към мен. Ето последните ми грошове, да ги изпием, нали Саурум Потабиле звезда, а за да ви платя пътния налог, готов съм и коня си да продам. Считайте ме за свой. Уверявам ви, няма друг, който по-добре от мен да умее да улови кокошка, да я изкорми, да я оскубе, да я изпече, да я сготви, пък, дявол го взел, даже и да я нареже и натъкми както трябва с сол и черен пипер. А сега, по случай благополучното ми пристигане, пия за здравето на всички веселяци. Звезда пивко злато, т. Е. Нали парите са за харчене? Б. Пехре». След тези думи гимнаст отвори манерката си и отпи от нея няколко глътки. Разбойниците го зяпаха и плезеха езици като хрътки, очаквайки да пият след него, но за беда тъкмо в тази минута дотича военачалникът Трипе. Гимнаст му предложи манерката си и каза: «Пийте, капитане, пийте без страх, аз го опитах вече, винцето е от Ла Фемонжо». «Как?» Разсърди се Трипе. «Този хитрец се подиграва с нас. Кой си ти?» «Аз съм беден дявол», отвърна гимнаст. «А, рече Трипе, щом си беден дявол, ще те пусна да минеш, за беден дявол ни налог, ни откуп плаща. Но аз никога още не съм виждал беден дявол такъв хубав кон да язди. Я, господин дяволе, слезете от коня, та аз да го яхна, и ако той не ме понесе като хала, вие, господин дяволе, ще ме вземете, защото аз много обичам дявол да ме взема». Глава 35 Римско. Как ловко гимнаст убива и началника Трипе и други пикрошолови войници. Като чуха тези думи, някои от войниците се изплашиха и въобразявайки си, че странникът е предрешен дявол, започнаха с две ръце да се кръстят. Единият от тях, на име Жан Добрия, началник на селската доброволна стража, измъкна от пояса си молитвеника и с висок глас се провикна: «Агиос Хоут Хеос! Звезда, ако си изпратен от Бога, говори! Ако си изпратен от другия, върви си! Звезда, свети Боже! Град! Б! Пехре!» Но гимнаст не си отиваше. Мнозина от бандата чуха това и притаили дъх, започнаха да се отдръпват, докато гимнаст премисляше нещо и се мотаеше. По едно време се престори, че иска да слезе от коня, наклони се наляво из шпагата на кръста, неусетно се обърна, после се шмугна под корема на коня, подскочи нагоре с двата крака, застана на седлото с гръб напред и рече: «Не успях, не ми върви, ще опитам пак». С тези думи той подскочи на един крак и самоуверено зае първоначалната стойка. Тогава Трипе рече: «Хехме, с такива дяволи и сега не искам да се занимавам и си имам причини за това». «Ех, пусто да остане», разсърди се гимнаст. «Ама че се провалих. Хайде, гимнасте, опитай се пак». И без да се мае, с невероятна сила и ловкост се завъртя надясно. После постави десния палец върху основата на седлото, издигна тялото си във въздуха и опирайки се с всичката си тежест върху мускула и нервите на този единствен пръст, се завъртя като въртележка три пъти подред. Четвъртия път неочаквано се преобърна и застана между ушите на коня, опирайки се на палеца на лявата ръка. Той дълго се въртя в това положение, докато най-сетне удари дясната си длан в средата на седлото и с един скок се озова седнал на него, както дами възсядат коне. Сега гимнаст без усилие прехвърли над седлото десния си крак и се настани върху задницата на коня. «Не», извика той, «по-добре е да седна на седлото».
И като каза така, опря двата палеца върху гърба на коня, превъртя се през глава и неусетно се намери удобно разположен на седлото. После мигом се изправи на крака, скръсти ръце на гърди и се завъртя повече от 100 пъти, като с цяло гърло викаше: «Побеснявам, дяволи, побеснявам, побеснявам, дръжте ме, дяволи, дръжте ме!» Докато се въртеше така, разбойниците, загубили ума и дума, само се споглеждаха един друг и шепнеха: «Света Богородице, този е или голям хитрец, или предрешен дявол? Ап хосте малигно либера нос домине!» Звезда после хукнаха кой на където види и дълго се озъртаха през рамо, както прави кучето, когато отмъква пилешко крилце. Звезда избави нас от лукавого, господи! Лад! Б. П. Р. Тогава, преценявайки всичката изгодност на своето положение, гимнаст скочи от коня, измъкна сабята си и започна да сече по-богато облечените, трупайки същински планини от усъкътени, ранени и убити, при което никой от тях и не помисли да се съпротивлява, защото, омагьосани колкото от ловкостта на гимнаст, толкова и от думите на Трипе, нарекал го беден дявол, всички вярваха, че виждат жив дявол. Единствен Трипе с предателски удар на ландскнехтската си сабя едва не разцепи черепа му, но защитен от як шлем, гимнаст усети само тежестта на стоварения удар и като се обърна живо, заби острата си шпага в упоменатия Трипе, който в това време старателно прикриваше гърдите си, и с един замах му разсече стомаха, дебелото черво и половината от черния дроб. Трипе рухна на земята и падайки, повърна повече от 4 гърнета супа, а заедно с супата и душата си. След всичко това гимнаст се оттегли, казвайки си, че не бива да предизвиква щастието до край и че всеки рицар трябва да се отнася с благоразумие към благосклонната си съдба, да не я дразни, нито да й дотяга. И с тази мисъл той скочи на коня, пришпори го и тръгна право по пътя за Лавогион, следван от коняра Разва и Прахов. Глава 36 Римско. Как Гаргантюа разруши замъка при Ветския брод и как неговите хора прегазиха брода. Завърнал се жив и здрав при своите, гимнаст им разказа в какво положение бе намерил врага и благодарение на каква хитрост сам самичък се бе справил с цяла войскова част и накрая, добави, че всичките до един са злодеи, крадци и разбойници, че не разбират бъкел от военна дисциплина и че хората на Гаргантюа могат без страх да тръгнат на поход, тъй като за тях няма да бъде трудно да ги смажат като псета. Тогава Гаргантюа яхна грамадната си кобила и следван отгоре упоменатите негови сподвижници, се отправи на път. През време на похода той забеляза високо и широко клонесто дърво наричано обикновено дървото на Свети Мартин, защото поверието казва, че е израснало от тояшката, забита някога в земята от Свети Мартин и си рече: «Тъкмо такова дървце търсех. То ще ми послужи и за тояга, и за копие». И като го изтръгна без мъка, окърши клоните му и го издяла по свой вкус и желание. В това време кобилата му се изпика така обилно, че причини наводнение на разстояние до 7 мили и препълни ветския брод, та издави сред писъци и викове цялата вражеска шайка с изключение на малцина, свърнали наляво по посока към височината. Когато Гаргантюа стигна до ветския лес, Евдемон му пошушна, че остатъци от вражеските пълчища се крият в замъка. За да се увери в това, Гаргантюа изправи глава и с цяло гърло извика: «Хей, там ли сте, или не? Ако сте там, дигайте си чуковете и да ви няма, ако пък не сте, няма какво да ви кажа». Но един безочлив артилерист, застанал на бойницата, стреля с оръжието си и с все сила го лучи в дясното слепоочие. Гаргантюа усети болка, каквато бихте усетили, ако ви замерят с зърно от грозде. «Какво е това?» Зинав почуда той. С грозди ли ни обстрелват? О, тогава ще ги заставим да го съберат. Гаргантюа наистина бе взел гюлето за гроздово зърно. Улисани в подялба на плячката, разбойниците най-после дочуха шума отвън, хукнаха към наблюдателниците и кулите и като се прицелваха в главата му, изстреляха с оръдия и пушки повече от 9025 куршума. И стрелбата беше толкова наситена, че Гаргантюа не издържа и извика: «Понократе, приятелю мой, тези мухи ми пречат да гледам. Дайте ми върбово клонче да се браня от тях». Той си въобразяваше, че ловните куршуми и снаряди са конски мухи. Понократ му обясни, че това не са мухи, а патрони и снаряди, изстрелвани от замъка. Тогава Гаргантюа грабна дебелата си тояга и като я развъртя наляво и надясно, срина и кули, и укрепления и ги затри от земята, а от костите на разбойниците не остави и следа.
Щом свършиха с замъка, Гаргантюа и хората му отпрашиха нататък, стигнаха до мостчето при мелницата и видяха целият брод затлачен от удавници в пороя, причинен от кобилата. Нашите хора не вярваха на очите си и се чудеха как да преминат тази неочаквана преграда от човешки трупове. Ала гимнаст рече. Щом дяволите са минали от тук, и аз ще мина. Минали и заминали да отнесат грешните души в пъклото, забеляза Евдемон. Свети Трениан ми е свидетел, че и гимнаст ще мине, отсече Понократ. Ща, потвърди гимнаст. Да не би да искаш да остана насред път. И докато говореше така, пришпори коня, а той прерипна връз труповете, тъй окото му не мигна, и право на отсрещния бряг. Не напразно, възползвайки се от съветите на Елиан, гимнаст го беше приучил да не се бои от духове, ни от мъртъвци. Но не като Диомед, който за тази цел убивал тракийци, или като Одисей, за когото Омир, казва, че подхвърлял убитите врагове в краката на конете си, а като заравяше в сеното чучело и заставяше коня да го прегази, за да си получи овеса. Другите трима го последваха, без да срещнат трудност, с изключение на Евдемон, десният крак на чието кон затъна до коляно в търбуха на някакъв дебел разбойник, проснал се възнак във водата. Конят напразно се напъваше да изтегли крака си, докато най-после Гаргантюа изрина с острия край на тоягата си червата на удавника. Сега вече за коня бе лесно да си измъкне крака и, о, чудо в хипиатрията! От съприкосновението с вътрешностите на този нехраним и коболезненият израстък на крака на упоменатия кон от само себе си беше паднал. Глава 37 Римско. Как Гаргантюа изръсваше от косата си снаряди, и тъй, те прегазиха реката Вет и скоро се озоваха пред замъка на Гран Гузие, а Гран Гузие в това време ги очакваше и изгаряше от нетърпение да ги види. Когато най-после се срещнаха, всички се хвърлиха да прегръщат стареца. Никой никога не е виждал хора, повесели и по-доволни от тях. Авторът на субплементум субплементиц хроницорум звезда ни уверява, че Гаргамела била умряла от радост. Не зная нищо по този въпрос, пък и малко ме е грижа за нея, а и за когото и да било. Звезда допълнение към допълнението на хроникилат. Б. П. Р. Сигурно обаче е следното, когато се преобличаше и започна да се реши с гребена си, направен от цели слонски зъби и дълъг стокан и звезда, Гаргантюа всеки път изръсваше на земята повече от 7 снаряда, заплетени в косата му по време на боя във Ветската гора. Като видя това, Гран Гузие, комуто снарядите се сториха въшки, извика. Звезда кана, мярка за дължина, равна на около 2 метра. Хай да му се не види. Добри ми сине, та ти си ни донесъл Краго и от Монтегю звезда. Не знаех, че живееш там. Звезда колежът Монтегю бил известен със своето безредие и нечистота. На това Понократ отвърна така. Ваше Величество, не мислете, че съм го настанил във въшливото училище, именувано Монтегю. По-скоро бих го дал в дома на низшите братия на Свети Инокентии, дотолкова са ми известни невъобразимите жестокости и беззакония, които се вършат в Монтегю. Защото и маври, и татари са по-милостиви към каторжниците, и в затвора са по-снисходителни към престъпниците, а и във вашия дворец се отнасят с повече доброта и човечност към кучетата, отколкото към тези злощастници в упоменатия колеж. И ако бях цар в Париж, да пукна, ако не го запалех, та да изгорят живи и директорът, и учителите, които допущат да се вършат пред очите им такива жестокости. После взе един от тези снаряди и продължи. Това са топовни снаряди, изстреляни от коварния враг по вашия син Гаргантюа, когато излизаше от Ветската гора. Но за това пък отплатата бе така жестока, че всички загинаха под развалините на замъка точно като филистимляните, погубени от хитроумния Самсон, или като ония хора, затрупани от силоамската кула, за което се говори в Евангелието от Лука, в глава 13. Аз съм на мнение да продължим да преследваме врага, докато щастието е все още с нас, зерто има коси само на челото си и срещне ли те веднъж, ще ти каже куко и повече няма да го видиш, как ще го хванеш, главата му отзад е плешива, а втори път лицето си към теб то няма да обърне. Така е, съгласи се Гран Гузие, но тази вечер аз съм решил да отпразнуваме завръщането ви. И тъй, бъдете добре дошли. След тези думи бе поднесена вечеря.
Освен обичайните гозби бяха изпечени на шиш 16 бика, 3 юници, 32 телета, 63 млади козленца, 95 овена, 300 сокалчета прасенца о превъзходен гроздов сос, 220 ярбици, 700 бекаса, 400 корнуалски и луденски петела, 6000 пилета и още толкова гълъби, 600 охранени ярки, 1400 млади зайка, 303 дропли и 1700 петлета. С дивеч не сколасаха да се здобият така бързо. Впрочем и гуменът на Тюрпенейско торбатство изпрати 11 глигана, сеньор де Гранмон предложи 18 глави червеникави бици, сеньор де Зесар, 140 фазана плюс няколко дозини диви гълъби, речни птици, като лятно бърне, чапли, бекаси, дъждосвирци, кеклици, късоклюнни гъски, морски рибари, калугерици, блатни щъркели, пепеляви рибари, малки чапли, водни кокошки, папуняци, щъркели, малки дропли, червено фламинго наречени още феникоптери, токачки, пуйки и голямо количество супи и кускус. Ядене, както виждате, имаше в изобилие, нищо не липсваше и всичко бе приготвено изкусно от готвачите на Гран Гузие, Сосиерко, Пиперко и Солничарко. А Жано, Микел и Вернет непрестанно наливаха вино. Глава 38 Римско. Как Гаргантюа изгълта с салатата шестима поклонници. Тук следва да разкажем какво се случи с шестимата поклонници, дошли от Сен-Себастиен, недалеч от Нант, и които, страхувайки се от неприятеля, се бяха разположили да нощуват в градината под стъблата на граха между зелето и марулята. Почувствувал жажда, Гаргантюа запита има ли марули и може ли да му приготвят салата. Когато му казаха, че тукашните марули, големи колкото сливово или орехово дърво, са най-хубавите и най-едрите в цялата страна, Гаргантюа отиде в градината и сам изтръгна сумати марули, а заедно с тях награби и шестимата поклонници, които така си бяха глътнали езиците от уплаха, че не смееха дума да обелят, ни да се изкашлят. Но Гаргантюа рече да изплакне марулите на Герана и тогава поклонниците тихичко се запитаха. Какво да сторим? Да се оставим ли да ни удави, или да се обадим? Но ако се обадим, той ще ни убие като шпиони. Докато си шепнеха така, Гаргантюа ги набута заедно с марулите в салатиера, голяма колкото си той скабъчва, поръси ги с масло, оцет и сол и ги налапа, за да се освежи преди вечеря. Скрит под един лист, шестият се спотайваше в съда и самото ягата му стърчеше навън от него. Гран Гузие я забеляза и рече на сина си. Чини ми се, че това е рукцена охлюв, не го яш. Защо? Възпротиви се Гаргантюа. Охлювите по това време на годината са особено вкусни. И като дръпнато ягата, изтегли с нея и марулята, и човека и сладко си ги изяде. После отпи чудовищна глътка вино пино и заедно с другите започна да чака вечерята. Погълнати така, поклонниците всячески се мъчеха да не попаднат под ударите на неговите зъби и вече си помислиха, че са хвърлени в дълбока яма. А когато Гаргантюа отпи страшната глътка, и шестимата си рекоха, че ще се удавят в устата му. И наистина, виненият порой само дето не ги отвлече в бездната на неговия стомах, ала подпирайки се на тоягите си и подскачайки от място на място като същински поклонници на Свети Михайла, с Божата помощ те се измъкнаха от бездната и се спотаиха някъде около зъбите. За нещастие, като опипваше пътя с края на тояшката си, единият от поклонниците чукна силно в дупката на някакъв наяден зъб и засягайки челюстния нерв, причини на Гаргантюа такава болка, че горкият изрева до Бога. Тогава, за да успокои болката, Гаргантюа накара да му донесат зъбочистачка, приближи се към ореховото дърво и един подир друг измъкна Господа поклонниците. Едно го лови за краката, друг за раменете, трети за джоба, четвърти за ризата, пети за яката, а нещастника, който го беше чукнал стояшката си, пипна за гащите, макар, между нас казано, този удар да се оказа благоприятен за Гаргантюа, тъй като поклонникът му бе пробил някаква гнойна пъпка, която го мъчеше още от времето, когато преминаваха Ансени. Щом се видяха свободни, поклонниците хукнаха през лозята, а болката на Гаргантюа мигновено утихна. Тъкмо в това време Евдемон го повика да вечерят. Почакай, рече Гаргантюа, почакай да се изпикая, та дано ми олекне. И като каза така, пусна такава обилна струя, че прегради пътя на поклонниците и те, щат не щат, прегазиха буйния поток. После продължиха през малката гора, но ето че всички с изключение на Фурнилие попаднаха в капан за вълци, отдето се измъкнаха благодарение единствено на упоменатия Фурнилие, който разкъса и мрежи, и въжета.
Остатъка от нощта прекараха в някаква колибка близо до Кудра и тук един от тях, на име Туткъв, ги утеши в нещастието им с добри думи, доказвайки, че той предсказано в един от псалмите на Давид. Към ексургерент хомине син нос, форте и вивоз деглотис сент нос звезда едно, когато ни погълнаха с посолената салата. Към и разцеретур форореорум ин нос, форсита на коапсорбо из седвоз звезда 2, когато той отпи страхотната глътка. Торен темпер трансивитан има ностра звезда 3, когато прегазихме поройния поток. Форситан пер трансивитан има ностра акуамин толер, абилем на шурката му, която ни пресече пътя. Бенедит стус доминус, куином дедит нос инцаптионем дентибус еорум. Анима ностра сиц от пасъре репта астейд ди лакуеовен, антиум звезда 4, тук става дума за капана, в който попаднахме, лакуеус цонтритус астейд звезда 5 от ръката на фурнилие, етнос либератис умус, адиуториум нострум звезда 6 и така нататък. Звезда 1 ако хората се опълчат срещу нас, биха ни погълнали живилат. Б. Пехре. Звезда 2 ако ни застигнеше тяхната ярост, водата щеше да ни залее лад. Пехре. Звезда 3 потокът щеше да удави душата ни лад. Б. Пехре. Звезда 4 да бъде благословен Господ Бог наш, който ни запази от зъбите му. Душата ни е спасена, както птицата от мрежата на ловеца лад. Б. Пехре. Звезда 5 мрежата е отвързана лад. Б. Пехре. Звезда 6 и ние сме свободни. Опора наша лад. Б. Пехре. Глава 39 Римско. Как Гаргантюа чествува монаха и как хубаво говори монахът по време на вечерята. Когато Гаргантюа седна на трапезата и първите залъци бяха изгълтани, Грангузие започна да разказва за началото и причините на войната между него и Пикрошол и от дума на дума, припомняйки победата, която брат Жан Заботрошача бе извоювал при защитата на манастирското лозе, похвали го и каза, че неговият подвиг къде-къде е по-голям от подвизите на Камил, Сципион, Помпей, Цезар и Темистокъл. Тогава Гаргантюа помоли веднага да издират монаха, за да се посъветва с него относно това, как да действуват по-нататък. По негова воля с тази задача бе натоварен дворцовият му управител, който не след дълго, доволен и весел, доведе монаха, яхнал мулето на Грангузия и стиснал в ръка славната си тояга. Брат Жан бе посрещнат с хиляди възторжени викове, с хиляди топли думи за добре дошъл. А, брат Жан, приятелю, брат Жан, приятелю мой! Брат Жан, дявол те взел, ела да те целуна. Дай да те прегърна. Ела сам, блуднико, ела да те стисна в обятията си. А брат Жан се радваше от сърце и се усмихваше тъй мило, тъй сладко, както никой никога до тогава не беше се усмихвал. Хайде, стига, каза Гаргантюа, дайте му столче да седне до мен. На драго сърце, дето речете, съгласи се монахът. Донеси водица, паже. Налей, чедо мое, налей. Тя ще ми освежи черния дроб. Пък дай и нещо друго да си поизплакна гърлото. Депосита цапа, каза гимнаст, долу раслото. Боже пази! Извика монахът. Не, милостиви господарю, нам това е запретено, институтис ординис звезда има цял параграф по този въпрос. Звезда в устава на ордена лад. Б. Пехре. Дявол го взел вашия параграф. Рече гимнаст. Това расло тежи на плещите ви. Снемете го. Приятелю мой, захвана тогава монахът, нека то да си остане на мене. Ей Богу, когато съм си с него, по-сладко пие и на душата ми е по-весело. Ако река да го снема, господа пажовете, токовиш, си направили от него партенки, както ми се случи веднъж в Кулен. Пък и апетита си ще загубя. А седнали на трапезата с раслото, честен кръст, ще се веселя и ще пие и за тебе, и за коня ти. Господ да пази в синца ви от зло. Вярно е, аз вече съм вечерил, но това не пречи и сега да си хапна, моят стомах е бездънен и дълбок като манастирска изба и всякога отворен като адвокатска чанта. От всички риби с изключение на каленика, казва пословицата, вземи си крилце на яребица или кълка на калугериче. Сред веселие умри, това ще рече с леко сърце да умреш. Нашият игумен много обича бялото месце на петела. Ето, забеляза гимнаст. По какво той не прилича на лисицата, която никога не яде бялото месо на пилетата, кокошките и петлите. Че защо? Запита монахът. Защото си няма готвач да й го сготви. А не е ли сварено достатъчно, бялото месце розовее, което показва, че все още е сурово. Изключение правят омарите и раците, те стават червени, когато ги сварят. Слава на Баяр!
провикна се монахът. Значи, главата на манастирския лекар не е доверена, окото му е червено като елова гаванка. Тази заешка кълка е добра за болен от подагра. Като е дума за кълките, можете ли да ми кажете защо девичите кълки всякога са хладни? С този въпрос, отвърна Гаргантюа, не се е занимавал ни Аристотел, ни Александър Афродизийски, ни Плутарх. Тогава слушайте. Триса, подхвана монахът, причините, поради които едно или друго място по естествен начин се охлажда. Примо, когато неговият бряг се мие от вода. Сецондо, когато това място е сенчесто, тъмно и мрачно и слънчев лъч никога не прониква в него. И трето, когато там непрестанно подухват ветрове от теснините, от ризата и най-паче от гащите. Ха така, ха така де, весело да бъде. Паже, налей от червеното. Цок, цок, цок. Слава тебе, о, Боже, който си ни дал такова славно винце. Ако бях живял във времето на Исуса Христа, ето, кръст правя, нямаше да позволя евреите да го ловят в Гецсиманската градина. И да пукна, ако не пречуках краката на Господа апостолите, дето така подло се разбягаха, след като хубаво си хапнаха и пинаха, и оставиха добрия си учител сам в бедата. За мен по-страшен от всяка отрова е този, който бяга, когато е време да грабне секира. Ех, да бях крал на Франция 80 или 100 години, не повече, как щях да скупя като псета всички, които избягаха от Павия? Да бяха изпукали от малария, вместо да изоставят добрия си цар в такава неволя? Не е ли по-хубаво, не е ли по-достойно да умреш като храбър борец, нежели да живееш като подъл страхливец? Тази година комай не се лакомим за гъше месце. Приятелю, я ми подхвърли мръвка от прасенцето. Дявол го взел. Чашата ми отново е празна. Герминави традик Джеси. Звезда едно за едното чудо ще си умра от жажда. А то, винцето, чини ми се, не е от най-лошото. Вие какво пиехте в Париж? Господ да ме убие, ако на времето домът ми не бе отворен за всеки гост повече от 6 месеца. Познавате ли брат Клавдио Табарла? Ех, че веселяк беше. Но каква муха му влезе в главата, та от някое време насам само учи и учи. Виж, аз например, нищо не уча. Ние в нашето абатство никога нищо не учим, защото се страхуваме да не заболеем от заушка. Покойният абат казваше, че ученият монах е същинско чудовище. Ей Богу, любезни ми приятелю, магис магнос слерицос нон сунт магис магнос сапиентес звезда, 2. Да знаете само колко зайци има тази година, дето се вика, заек до заек. Жалко, че не можах да се здобия ни с ястреб, ни с крагой. Господин Дюбелоньер ми обещал овджийска птица, но напоследък ми писа, че вече взела да се задъхва. Ярабиците тази година ще ни изядат ушите. Аз не съм любител на лов с мрежи, човек рискува да се простуди. Не търча ли насам натам, не върша ли нещо, не се чувствувам добре. Вярно е, че като прескачам плетища и боленаци, тук там остават по тях влаканца от раслото ми. Тези дни докопах хубава хрътка. Честна дума ви казвам, заек не изпуща. Един лакей я водеше при господин де Молеврие, оня куция, и аз я задигнах. Зле ли съм сторил? Звезда едно изкълнил родът и есефлат. Б. Пехре. Звезда две големите духовници не всякога са и големи учени лад. Б. Пехре. Съвсем не, брат Жан, отвърна гимнаст, съвсем не, кълна се във всички дяволи. Що ме тъй, да пием за дяволите, докато още ги има по света? Боже мой! Че за какво му е дотрябвала хрътка на този куцльо? Боже справедливи! Да му подарят чифт волове? Такъв подарък къде-къде повече ще го зарадва. Как, нима вие пустосвате? Запита по-нократ. Той, за да сторя езика си цветист, отвърна монахът. Та това са бисери от Цицероновата риторика. Глава XL, защо монасите живеят далеч от света и защо носът на едни е по-дълъг, отколкото на други? Вяро християнска, извика Евдемон, гледам как този благочестив монах весели сърцата ни и се питам, а не мога да си отговоря, защо считат монасите за смутители на веселбите и ги пропъждат от всички славни компании, както пчелите гонят стършелите от кошерите. Игнавум фуцос пецусей, пресепи бусарцент звезда, казва Маро. Звезда ленивите търта и безжалостно от кошерите гонят лад. Б. Пехре. Гаргантюа му отвърна така. Няма нищо по-вярно от това, че раслото и монашеската качулка привличат върху себе си от всички страни позора, оскърбленията и проклятията, както е разъмовият вятър Цециас привлича облаците.
И главната причина за това е тази, че монасите изяждат людските мръсоти, т.е. греховете, и ето защо светът ги напъжда в ножниците, което ще рече в манастирите и абатствата, отстранени от обществения живот, както отходните места са отстранени от жилището. И ако вие разберете защо вкъщи всякога се смеят на маймуната и я дразнят, лесно ще си обясните защо монасите са избягвани и от млади, и от стари. Маймуната не пази къщата като кучето, не тегли ралото като вола, не дава мляко, ни вълна като овцата, не вози тежести като коня. Тя само замърсява всичко и всичко разваля, за което получава насмешки и удари с тояга. Така също и монахът, имам предвид монахът неядец, не обработва земята като селянина, не брани страната като война, не лекува болните като лекаря, не напътствува, нито просвещава хората като добрия проповедник и наставник, не доставя полезни и необходими неща на държавата като търговеца. Ето защо всички осмиват и презират монасите. Може и така да е, но те се молят за нас, възрази Грангузие. Празна работа. Отсече Гаргантюа. Само надуват главите на хората с тяхното дрънкане на камбани. Ей Богу, като ги забият сутрин, обяд и вечер, все едно, че отслужват половин литургия. Мънкат литании и псалми, от които нищо не разбират. От тъмно до тъмно четат своите Пейтер Ностер, съпровождани от безконечното и славено Мария, без да се проникнат от тях, нито да ги разумяват. Според мен това не е молитва, а гавра с Бога. Бог да им е на помощ, ако се молят за нас само от страх да не загубят погачите и тлъстите супи. Всеки истински християнин, който и да е, където и да е, се моли на Бога по всяко време, а Светият Дух се застъпва за него и тогава Бог чува молбата му. Така постъпва и нашият добър брат Жан, и зато и всички търсят приятелството му. Той не е лицемерно набожен, не е ленив, напротив, брат Жан е благовъзпитан, жизнерадостен, смел, приятен компаньон. Труди се, работи земята, застъпва се за угнетените, утешава оскърбените, подпомага страдащите, пази абатското лозе. Де да е само това? Каза монахът. Че аз работя къде-къде повече. По панихиди и утринни служби стоя си на клироса и хем пея, хем майсторя въжета за арбалети, точа стрели, плета мрежи и шия чували за лов на зайци. Никога не седя с скръстени ръце. А сега да пием? Да пием? Дайте и плодовете. Това са кестени от Етроската гора. С това ново, резливо винце човек, токувиш, се изтървал. Какво се мотаете така, те не пиете? Дявол го взел. Аз пък като бирнишки кон пие от всяка вада. Брат Жан, обърна се към него гимнаст, изтриете тази капка от носа си. Ха-ха. Засмя се монахът. Сигурно си мислите, че ще се удавя, щом до носа съм потънал във вода. Не, не, не се страхувайте. Куаре, коя? Звезда веднъж излезе ли капката от носа, в него тя вече не влиза. Гроздовият сок го е импрегнирал срещу водата. А, приятелю мой, ако зима си направиш обуща от кожа като моята, спокойно може да ловиш с тях стриди, тези обуща никога няма да се намокрят. Звезда защо? Защото? Лад. Б. Пехре. А защо брат Жан има такъв красив нос? Запита Гаргантюа. Защото, отвърна Грангузие, така е било Богу угодно. На всеки нос той придава форма и назначение според волята си, както грънчаря два е грънци според желанието си. Мен да питате, намеси се по-нократ, защото брат Жан пръв дотичал на пазара за носове и си избрал най-хубавия и най-големия. Чуйте сега пък аз какво ще ви кажа, отново заговори монахът. Съгласно нашата манастирска философия носът ми е красив, защото боските на моята кърмачка били меки. Когато съм сукал, носът ми потъвал в тях като в масло и си растял и набъбвал там като тесто в нощви. Твърдите ненки правят децата чипоноси. Хей, хей, развеселете се, бей. Ад формам наси цогносци турати и левави. Звезда едно сладко аз никога не ям. Паже, дай от червеното. Айтъм звезда две и печено месце. Звезда едно по формата на носа ще познаеш как към тебе се въздигаха слад. Думите в кавички са начало на библейски псалм. Б. Пехре. Звезда две също лад. Б. Пехре. Глава ксли. Как монахът приспа Гаргантюа, няколко думи за молитвеника му и за това как не се придържаше към часовете. След вечеря те започнаха да обсъждат тревожното положение и решиха да обходят към полунощ местността, за да изпитат коварството и бдителността на врага, а до тогава да подремнат и си отпочинат. Но както и да се мъчи, Гаргантюа не затвори око и накрая монахът му каза.
Аз спя най-сладко във време на проповед или на молитва. Ето защо предлагам заедно да подхванем 7-те псалми, та да видите тогава дали няма да заспите. Предложението много се хареса на Гаргантюа и още в началото на първия псалм, при думите Беати Клорам звезда, и двамата заспаха. Ала свикнал да става за ранните манастирски молитви, монахът се събуди точно преди полунощ. И то с час захвана да събужда всички и с цяло гърло запя песента. Звезда блажени, които... Лат. Б. П. Ре. Реньо, очите си по-скоро отвори. Навън светлее и се зазори. Когато всички се събудиха, той рече. Господа, казват, че утрото започва с кашлица, а вечерята – с пиене. Ние пък ще сторим обратното, утрото ще започнем с пиене, а вечер преди ядене ще си кашляме до насита. На това Гаргантюа възрази така. Да се пие веднага след сън, е в несъгласие с медицинските правила. Редно е първом стомахът да се очисти от всякакви излишъци и екскременти. Напротив, извика монахът, това е съвсем по-медицински. 100 дяволи да влязат под кожата ми, ако на този свят старите пияници не са повече от старите лекари. Аз с моя апетит съм се споразумял с мен да си ляга, но и през деня гледам да не сбърка и с мен да става. Вие си вземайте вашите очистителни колкото искате, а аз ще отскоча да си сръбна от моето долапче. За какво всъщност долапче говорите, отче? Запита Гаргантюа. За молитвеника, отвърна монахът. Нали знаете, че преди да дадат кърма на соколите, соколджиите им подхвърлят пилешки крак, това очиства мозъка от слус и възбужда апетита. Така и аз сутрин грабвам веселичкия молитвеник, поизплаквам се лекичко и ето ме готов да пия. По кой ред отслужвате вашите ектения? Полюбопитствува Гаргантюа. Както дойде, каза монахът, 3 псалма и 3 откъса от свещеното писание, а може и нищо, когато не ми се чете. Аз никога не се придържам към часовете. Часовете са направени за човека, а не човекът за часовете. Моите си ги натъкмявам както стремената, скъсявам ги или ги удължавам според желанието си, бреви соратио пенетрат цолос, лонга потатио ева цуат ципхос звезда. Кой беше казал това? Звезда, кратката молитва достига небето, продължителното пиене изпразва чашите лад. Б. П. Р. Дявол знае кой, разгулниче мой, извика по-нократ, но ти си ми цяло съкровище. Ние с вас сме свраки от едно гнездо, възкликна монахът. А сега вените апотемус звезда. Звезда е лате да се подкрепим лад. Б. П. Р. И надонесоха сумът и печено месце и дебели комати хляб, натопени в вкусната манастирска чорба, и монахът пили, пи за свое наслаждение. Някои се присъединиха към него, други се оттеглиха. После всеки започна да се стяга за поход и да надява бранни доспехи. Облякоха в тях и браджан, против волята му, разбира се, защото той не искаше друго оръжие освен расото пред гърдите и дръжката на черковния кръст в ръка. Ала за радост на всички най-после отстъпи и браджан, въоръжен до зъби, грабна сабята, възседна хубав неаполитански бегач и тръгна в поход с Гаргантюа, по-нократ, гимнаст, Евдемон и с още 25-ма най-храбри войници на Гран Гузие, всички в пълно въоръжение, всички на коне и с копие в ръка като Свети Георги, а зад всеки войник на коня седеше стрелец.